Ние забавяме това събитие, както знаете, защото това са традициите в шоу-бизнеса. Галена не може да излезе в точен час, а нито Жор Вулджев. Така че вече сме 10 минути назад по график и това е по график всъщност. Имайте го преди, да. Точно така. Но като гледам, хората са събрали, така че мисля да почваме. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Supreminer! Happy birthday to you! Честит рожден ден! Не, благодаря за това нещо. Всъщност това е причина да се съберем днес. Само че не черпи. Да, черпи. Моят колега Аркадий Шарков ще черпи. Не, не, мерси. Добре дошли. Казвам се Стоян Панчев, ако не се познавам. И ако това, което ви звучеше до сега, нали, изглежда странно, нали, нормално е, не се познаваме. Стоян Панчев се казвам. Председател на Българско-либертарианско общество. Днес ще бъда вашия модератор. Нашата организация до сега е имала няколко много интересни дебата, започващи от 2014 година, когато отново бях модератор. Тогава двете страни така коментираха много по... Как да кажа? Не... По-тъпи теми. Да, по-скучна тема, тема, която няма особен смисъл. Капитализъм срещу социализъм. Не, нещо особено, нали, но това не беше първият дебат 2014 година. Тогава клуб Стореж все още се намираше в Студентски град. Дебатираха тогава Владо Каролев и Сашо Симов. Единият в момента е депутат от БСП, другия Media Personality. Държи ти. Не, между другото, разбрах, че майка ми каза вчера или онзи ден, че той е влязъл в фермата. Където темата на тази годишната... Да. Бедни срещу богатство. Да, темата тази година е бедни срещу богатство. От кое? Не, той не е влязъл от една страна, той е изнесъл икономическа лекция за това... Какво е да си беден? Какво е да си беден, какво е да си богат, нали, Джини индекс за вас, тези, които го знаят. Между другото, възнамерявам да го видя този епизод, да видя тази лекция. Обикновено това, което аз съм гледал 4-5 епизода на фермата, основно заради пронаталистката кампания на двамата водещи, но така и от общ интерес към поп-културата. Но това, което е интересно там е, че обикновено, когато има презентация, имаше едни момчета, които бяха презентирали за българска история, това, което след това направих, имаше квиз по въпроса. Така че ще ми интересно да видим куиза на Владо Каролев. Така или иначе, това ни беше първият дебат. Владо Каролев, Сашо Симов, по една много така странична нишова тема за социализма срещу капитализма. Днес, 5 години по-късно, вече говорим за сериозните неща. Благодаря ви, че сте тук, за да чуете този уникален дебат, който предстои. Така беше ми казано, беше ми натъртено, че днес имаме специален така начин на представяне на участниците в дебата, който аз трябва да следвам. Който включва и музикален съпровод. Условно казано музикален съпровод. Така че сега ще представя първо първия участник с неговия музикален съпровод, след това втория участник с неговия музикален съпровод и ще премина към така организационните въпроси за формата и как ще продължим напред. Така, започвам. Казах, че между другото, преди да започнем, казах, че не мога да правя Брус Бъфър от UFC, така че нали, ще ме извинявате за качеството на представянето, но все пак. Първият участник тази вечер се казва Георги Вълджев. Той е член на борда на Българско-либертарианско общество, най-добрата организация в България. Главен редактор на екип. За чалга партията. Правим и чалга партията. Икономист, чието статии се четат на всички континенти. Включително в българската база на Антарктида. Слуша Джена и кючетите на Кюти. На Кюти. Лошото е, че дори знам кой е Кюти от много давно. Това беше ужасно. Срамно. Така, той ще защитава тезата, че чалгата е дясна. Жоро Вълчевски. Айде! Музика! Така, не оставай! А,
Хайде! Жора обича мазни кючеци. Май, защо намалихме? Добре ви. Жора обича мазни кючеци. Жените да го черпят в бият. Млади, академично заинтересовани студентки в 33 и лириките на Азис, но ранният. Тесният Азис. Той днес ще защитава, както казах, дясната позиция за чалгата. Чалгата е дясна според Жора Луч. Газ, дай! Будем! Диджей Живко Микс, приготва. Между другото, интересен фактоид. Тривия. А, не каза, че съм от Люлин, бе. Той е от Люлин, също така. Люлин, има ли чалга клуб? Вие от доста време не. И младост загуби своя, това мисля, че е тема, която трябва да обсъдим днес. Между другото, мисля, че нещо, което ви заинтересува. Скоро отидохме, аз ще бъда кум съвсем скоро. Аплодисменти. Браво, браво! Отидохме да организираме сватба и се оказа, че е диджей Живко Микс, който познавате от уникалните му сингали, миксове и така нататък, е всъщност най-скъпо платения диджей за сватби в България. Един от най-скъпо платени. Най-добрия включително. Нали, пазарът реши, че Живко Микс, просто да го знаете, имате го предвид, дами и господа, това ще ви трябва в бъдещето. Така, това е Жоро Вуджев. Въпрос. Да. Не е ли по-добре Жоро да седне от другата страна, защото все пак защитава позицията? Ами това е моят дясно. Това е моят дясно, това е важното дясно. На модератора. Вие сте плебей сега, как ви го обясня по друг начин. Да. Следващия участник в дебата днес, освен мен. И Жоро. Той се казва Лъчезар Томов, преподавател по математика в елитната гимназия НГДЕК. Това е тавтология, но нямаше как друго да го кажа. И НБУ. Нов български университет, където той продава информатика. Да. 10 години стаж. 10 години стаж в темата. Виждате, че това е силно свързано с чалгата. Обича Иван Костов. Работи с Иван Костов, учи го на математика. Не, той ще къса своята риза или потник на Judas Priest и Manowar. Най-добрите банди. Втората банда е националистическа банда, българска националистическа банда, ако не я знаете. Днес Лъчо се изправя срещу Георги Вуджев, за да защитава тезата, че чалгата е лява. Дами и господа, мистер Елтън Джон. И той е пуснал чалга. Не, не, това е. Лъчо, отнесох се. Лъчо, въпреки че днес излязоха резултатите от PISA 2018 и българските ученици се справят все по-зле и по-зле във всички сфери на учени образование, природни науки, математика, четене, каквото се сетите, единственият напредък е в сферата на поемането на алкохолни напитки и пушенето и инжектирането на марихуана. Но въпреки това, Лъчо преподава в НГДЕ, което е било училище, референтно училище за PISA, и благодарение на неговата работа на негови ученици, ние сме спаднали съвсем малко, що се отнася до успеха на българските ученици, що се отнася до високи постижения. Така че аплодисменти за него, той наистина работи. Излезе ни книга сега, да знаете. Съвсем скоро написал книга заедно със своите ученици, работи извън системата, въпреки нея и се справя. Така че браво на него. Освен това, за разлика от всички други ученици, учители, той днес е на дебат за чалгата, което, нали, само по себе си говори нещо. Не знам дали е добро нещо, но говори. Как да не?
Така че отново аплодисменти за Лъчо. Благодаря ви. Спряха ми музиката, така че не мога да взеда останалите си неща. Така. Благодаря на двамата. Кой за какво си е платил, така е. Нали, пазара реши, както бито едно. Така, днешният формат е следния. Имаме два кръга. Първият кръг. Имаме въпроси и теми от модератора, т.е. от мен. И въпроси от дебатиращите един към друг. Т.е. Жоро към Лъчо и Лъчо към Жоро. Това, тази част от нашето мероприятие ще продължи 60 минути, или около 60 минути, доколкото аз преценя. Като вместо да имаме стъпление на тезите, ще имаме заключения. Тоест и двамата така дебатиращи са разбрали предварително, отново без моето участие, което ще бъде санкционирано, но те са разбрали да изградят своята теза във времето и накрая да завършат с една така кохерентна кохерентен синтез на своите виждания за въпроса на чалата. Или по-фолга, както се казва в научните среди. След това ще последва една 15-минутна пауза, в която всеки от вас ще може да зададе въпроси директно в... Мисля да го направим аналогово, но ми казаха, че ГЕРБ ще забранят Uber и всичко останало, така че поне да пробваме ние да сме аналогови. И след това Стояне, ти си вече бумър и не може вече всичко да е писмено. Така че всички, които искат да зададат въпроси, могат да пишат в събитието, което, нали, са тем, нали, очевидно. И там аз ще подбера най-добрите въпроси или най-безумните въпроси, за да мога да ги задам и на двете страни. Това, в тази пауза ще може да пушите, да си вземете още пиене, да дадете още пари на уникалния клуб, аплодисменти за клуба МОК, които днес не са ни взели нито един лев найем. Така че отидете си купете пиене от тях, за да ги подкрепите. Освен това, нали, трябва да се замислите за иронията на факта, че сме в супер хипстерско заведение и си говорим за чалга. Така че в тези 15 минути ще може да пиете, ядете, пушите, но и по-важно да зададете своите въпроси. Иначе ще трябва аз да ги измисля. След това следва втория кръг, където ще задавам въпросите, ще направим нещата малко по-разчупени, ще можем, нали, да влезем дори може би в историята на чалгата, в генезиса на поп-фолк ритъма, в това има ли кастинг кауч, инженер Димитров. Но, нали, това ще е за черешката на тортата. Така че, преди да започнем, виждам, че Аркадий го няма, ще помоля Александър Велчев да ми асистира. Преди да започнем, и преди да дам думата на останалите, да ми подадеш уискито и колата. Обикновен фашизъм. Да, да му сложим един данък. Не, още, чакай само да им дам думата преди това. Това са ни правилата. Сега, ще започна с първия въпрос. Чакай, това трябваше също да го кажа. Значи, и двамата участници в този рунд ще отговорят, или в този кръг, извинявам се за променянето на съдържанието на подигото, ще могат да отговорят на въпроса за около 3 минути от двете страни. След това ще имат около минута да така си говорят помежду си, което аз ще го моделирам, за да звучи по-смислено. Така че в момента въпросите си за двамата. Ще започнем така, нали, на случайен принцип, който е Случо. Нали, след това ще действаме напред в тематиката. Така, първи въпрос, дами и господа, преди ми да си пия, защото виждате, че вече ми е сухо в устата. Започваме с нещо много интересно, историческа тема. Наскоро, така беше 10 ноември, аз и Георги Вулджев и някои други присъстващи тази вечер бяхме на едно много интересно събитие, където говорихме за прехода, нашите спомени като ученици, като хора, които за първи път са срещнали Макдоналдс на 15 септември. Но връзката с това, което сега ще попитаме, е следната. Поп-фолка не започва с прехода, не започва с 90-та, 89-та или която е друга година. Може би Жоро тук не е съгласен. Сега ще го чуем. Да, Цветан Вучков се смея отгоре, което не ми харесва. Но така или иначе, първи въпрос. Има ли връзка поп-фолка, който познаваме днес, и каква е тя, и как тя се отнася към нашия разговор днес, с социализма? Първо давам възможност на Лъчо да започне.
Добре, благодаря. Връзката на поп-фолка с социализма минава през така наречения Димитровград, който е създаден като утопия, се превръща в антиутопия. Тази антиутопия поражда една смесване на сръбския фолк и на влияние от Югоизток и Югозапад. По същия начин, по който Сароман създава своите орки. Димитровград е родното място на истинен фолка в българския му вариант. Или доколкото има български вариант на нещо, което не е живо, по моя гледна точка. Тогавашното. Ранният фолклор е доста особено същество. А социализм, има връзка социализма с фолклора и нямам пред нашия фолклора, с поп-фолка, с чалгата и парично с това, че в началото той е мутренска музика. И тази мутренска музика е финансирана от пари, които идват от БСП, които ги дават на мутрите. Така че може да се каже, че всъщност Костов доста помага да се избели чалгата и да мине в пазарни... Нали, да си говорим за пазар, пазар имаме след 98 някъде. Това е теза мисля, която вие защитавате. Имаш 3 минути. Добре, моята обща теза е следната. На ценностно ниво чалгата трябва да се посочи, че е вляво, тя е ултра прогресивна, тя не дискриминира, тя е инклюзивна. Аз избия всякакви урсули подобни на квадрат. Съответно, тя трябва да бъде към по-скоро нещо като декаденство, което обаче не е в френския вариант, а в един балкански вариант на декаденство. От гледна точка на икономика, генезиса на чалгата е свързан с парите на комунистическата партия и с мутрите. И разбира се, след ерата 97-2001, чалгата се избелва и минава в по-такъв спектър, където вече може да се спори доколко е лява или дясна, но генезиса за мен е ляв. Тоест имаме две оси. Ценност на икономическа, ценностната спромена е несъмнено лява, икономически. Началото започва от ляво. Ранната чалга, чалгата от типа тигре-тигре, радка-пиратка. Аз имам навиката да запомням това, което не харесва на Исус. Така че мога да цитирам и да сравняваме. Но... Да. Е, поставено го харесната, не го помня на Исус цялото. Не тъжи ме, плачи майко. Но въпросът е, че не е само до естетика в чалгата. Чалгата, колегата ще говори друга теза, моята теза, че чалгата е един вид култура. Е, този вид култура е нещо като процес на разлагане, който започва при социализма. Нещо като пост-соц, ergo proptersoc. Въпреки, че това е фаласи. В случая според мен не е точно фаласи. Това е постсоциалистически феномен на българската чалга. И за съжаление, за мен проблем е, че тя замества фолклора. Тоест не е проблем, че има чалга. Аз също съм много за свобода. И както в края на матрицата, всеки да си има своята част. Въпросът е, че тя някакси се налага там, където ни е мястото. На едно ниво, което не е високото ниво, тя не трябва да е на високото ниво. Трябва да е на ниското ниво, което ценностно би трябвало да бъде. Това избутване нагоре за мен не е пазарно. Макар че продажите са пазарни, но избутването във вниманието нагоре е малко ценностен проблем по-скоро. И това е още теза. Ценностно е лява, икономически започва като лява. А вече може да се спори по-нататък. Благодаря Лучо, който унищожи нашия формат, току-що с това стъпление. Нали, затова аз съм най-добрият модератор в България. Ще прехвърля топката. Красен имаме при Аркадий, добре. Това може да го разкажем по-нататък. Сега. Лъчо малко преформатира нашия дебат, като каза всичките си тези наведнъж. Питай да адресираш социализма. Аз изключвам моя микрофон и той работи. Чудесно. Искам да благодаря на колегата Томов и колегата Панчев. Най-вече на колегата Панчев за това прекрасно встъпление. Аз не съм толкова обширен, колкото Лъчо беше в неговото встъпление. Той на практика отговори на всичките 5 въпроса в рамките на първите 3 минути. Това е окей, приемливо е, като някаква да каже. Конкретно по първия въпрос, така, за връзката на поп-фолка или чалката с социализма, моето мнение е така точно обратното. Всъщност, ако се загледаме в точно ранния период на чалга музиката, още когато се заражда по времето на късния социализъм, това е през 80-те години, първият, сигурно сте го чували, така наречен поп-фолк изпълнител в България, е хисарския поп, който, не се смейте, това е много важна личност в съвременната българска култура.
Хисарския поп е бил забранен от тогавашния режим, така че той със сигурност не е бил някаква негова продукция, а той именно се води за... Ако слушате някои песни на хисарския поп, това си чиста ретро-чалга. Веднага ще видите общото с по-късния поп-фолк. И той е бил забранен от режима. И то на практика иронията е, че докато Лъчо твърди, че поп-фолка по някакъв начин е продължение на някакъв менталитет социалистически, режимът, социалистическия режим на практика гони поп-фолка повече отколкото западната поп-музика. Това не знам как той, нали, би го обяснил. И ако след това погледнем как се развива поп-фолка през 90-те години, връзката на поп-фолка с социализма сигурност не е еднозначна, тя не е нито само критична, нито само възхваляваща. И то принцип, което и да е изкуство, не трябва да, да взема някаква перманентна политическа позиция, то трябва просто да представя един вид, да рефлектира върху историческия период, в който се намира, или историческия период, който е породено. Това е функцията на изкуството. И ако сте слушали някои такива поп-фолк песни от 90-те, нали, ранната чалга, ретро-чалгата, така наречената, там има някои парчета, като примерно на Панко, Евала Живков, класика в жанра, където, нали, бихте си помислили, нали, това е някаква песен, която възхвалява Тодор Живков, до голяма степен го прави. До голяма степен това прави песента, но не е без, нали, някаква нотка на самокритика. Нали, примерно там в тази песен се пее: Евала, Евала Беживков беше най-велик и като голям управник, и като комик. Така че има, нали, има известна ирония, критика на някакви аспекти на стария режим. Ако се загледаме с някои други текстове в периода, има така и възхваляване, бих казал, и на капиталистическите ценности. Аз миналата седмица пуснах един пост именно за култовото парче Бетоно Бъркачка. На оркестър... Дай една минутка. Три секунди. На оркестър Пикадили, в която се пее на практика за мечтата на един такъв черен работник, типичният представител на работническата класа, който по времето на социализма е можел да бъде само такъв труженик, най-обикновен, не е можел да се изкачи нагоре в социалната иерархия. Сега вече може да го направи и тази песен именно възхвалява тази негова мечта. Добре, ще спрадам тук. Благодаря на Жоро. Добре, да постарам на тази тема. Имаш ли информация, която да потвърди това нещо, че имаме късен социалистически режим, който е подпомагал чалгата? Освен, нали, може да цитираш нещо като източник, или може би да ни обясниш какъв е смисъла и, нали, резона на властта да се обърне към чалгата като изкуство, което да финансира, защото повечето от нас познават естрадата като любимото място, в което режима на НРБ да инвестира пари. Две неща. Първо, чалгата се възниква заради условия, които режима създава не нарочно, всъщност, както каза, той режима е гонил тази музика, но ориенталската музика, тези чалги и прото-чалги са гонени още по цар Борисово време и са замествани с по-високо ниво фолклор, и държавата е правила всичко да избута ценностната система по-нагоре. Въпросът е друг, може да кажем и за хора, и за връзка с ДС. Тодор Колев е един от най-ранните пропоненти на чалгата и неговите песни, а той е агент на ДС и е по националната телевизия пял в чалга. В принцип режима не е бутал чалгата някъде нагоре. Той е създал условия, които изкривяват представата за изкуство и изкривяват и представата за морал и за ценности. Ако сте чели Георги Марков, там описал много подробно за проституцията, за връзките. Това разложение води до условия, които позволяват да разцъфти, а не че той целенасочено е потиквал. Ако соцрежима се опитваше да развива чалгата, той ще унищожи. Мисля, че тук Лъчо чанел на Милтън Фридман, който казва, че ако държавата и се даде така управлението на Захара, до хикс години там няма да има пясък, ще има дефицит на пясък, така че... Първо искам да кажа, горе е малко шумно понякога и да, ми... Да, ами... Костите... Да. Жоро, можеш да отговориш на тези добри аргументи. Ами... Тон на практика той почва да извади някакви, нали, нови аргументи. Да, до голяма степен чалгата се един вид поражда от този
тази деградация, която се случва в, в режима в късния му период. Там точно в преходния период, когато режима вече се разпада, в късните 80-те и в ранните 90-те години. Но той го прави именно по един изцяло... това е органичен. Да, по един изцяло органичен начин. И затова за мен ми е много странно да се твърди, че той е някакъв протеже на социализма, защото той по-скоро е... Може да се каже... дори не бихме могли да кажем, че е точно негово копеле, защото той не е свързан по никакъв начин с тези традиции на, на, на социализма. Той се поражда изцяло на пазарен принцип, на практика. Това е най-мас, това се превръща в най-масовата музика на 90-те. Няма как да се свърже по някакъв начин с социалистическата и икономическа доктрина по какъвто и да е начин, както се заражда на и първия частен бизнес тогава. Разбира се, има, в първия частен бизнес през 90-те има и много... мутрински ексцесии, такива неща, но не може ние да изхвърлим, както казват на английски, throw the baby out with the bathwater. В смисъл, не може цялата индустрия да я заринеме така или цялата, така. Защото това е точно тезата на всички тези социалисти, които казват, ами то след като падна режима, всичко стана мутрински бизнес. Нали, това според мен е много неакуратен поглед върху историята, защото се изгубват, губят се важни детайли. Okay. Мога ли да докопам икономическата част? Пазарната икономика започва с Иван Костов. Всичко преди не е било грешка. Пазарни условия, пазар сега следва след 98 година и когато ни признаете за пазарна икономика. Еми то тогава има схода на пайна. Чалгата започва... да, обаче първият етап на чалгата е свързан с мутрите, а техните пари са повече на БСП. Първият етап, но след това направи. Да, точно казах, че ранната чалга по принцип има това паричен генезис, докато после, освен мултигруп, успяват да изберете чалгата с реформите. Но в началото. Добре, това ще го вържаме с един друг въпрос. Ние говорим за генезиса на чалгата. Тя доколко е свързана с традиционния фолклор? Доколко тя е някаква форма на някаква нова версия на традиционния фолклор? Дали ще е извратена от, политико-економическата ситуация? Дали ще е някакво развитие на, на фолклора само по себе, защото фолклора той, и той не седи статичен във времето? Мислите ли, че има някакъв... доколко това е така, доколко това е някакъв жанр, който може да е базиран на фолклор, на негово извращение? И давам думата тук на Жоро. Ами, според мен, в наши дни именно поп-фолка е категоричният наследник на фолклорната музика. И това също е изключително лесно за доказване, ако замислим какво означава фолклорна музика. Ако... Например, се поразровим за етимологията на думата фолклор, какво означава тази дума. Ако се замислите, ще е по-лесно да направя тази препратка през английски. На английски думата фолклор е създаден, е комбинация на практика от две думи, от фолк и лор. Фолк буквално означава хора, народ, а лор означава ученост, знания, история, традиции и така нататък. Тоест фолклорът е нещо, което предава знанията, светогледа, мирогледа на, на дадена група, на даден народ. И до голяма степен, именно в наши дни, няма музика, която мисля, че тук всички се съгласиме, и това няма нужда толкова да го отказвам, няма музика, която да е един вид по-близка и по-особено, това важи именно особено и за някои в, в ретро-чалгата, именно най-очевидно. Наши дни има малко повече софистициране на музиката, така да се каже. Това е така. Най-сеичи, че това е изключително такава битва музика, която е много близка до народ психологията на масовия българин, така изразява неговия светоглед, неговите мечти, неговия поглед върху, върху света. И в този смисъл смятам, че е директен наследник на фолклорната музика. И нещо интересно, не случайно, именно поради тази причина, именно защото е наследник на фолклора, толкова много хора наричат поп-фолка вулгарен. Защото за тези от вас, които са учили латински, хората от Енгедек, ако знаете думата, еквивалента на думата фолк на английски, не на английски, на латински, е именно латинското вулгарес, което на практика значи масово народен. Вулгарни са тези изкуства и разбирания, които са масови, които са на обикновения народ, противопоставени на разбиранията и светогледа на, на елита. Така че, когато казвате, че чалгата е вулгарна, вие казвате, че чалгата е фолклор. Ево! Искам да отговоря с нещо, което мисля, че Талеп би се съгласил. Една голяма разлика между фолклора и чалгата
е, че фолклор е така нещо на английски Lindy compatible, докато чалгата не е. Фолклор е продукт на естествен отбор. Най-доброто, от най-добрите умове, от най-добрата музика остава след поколенията по случение на хилядолетия. Българската музика е изключително оригинална, който се занимава с музика, знае фолклор ни колко е богат, колко видва ритми има. А тя и чалгата е богата. Нива... Чакайте се, какви нива на текстове има. Това нещо е останало от хилядолетия развитие. А чалгата не е линди компатибъл, защото тя преди естествен отбор, в момента тече естествен отбор в чалгата. И ранната чалга, ако сравните с сегашните песни, има голяма разлика. И след 10-20 години тя също се променила. Чалгата е едно преходно състояние, което не може да се нарече фолклор, просто защото фолклор е нещо, което е продукт на много дълга еволюция. И фолклор е линди компатибъл. Тоест, нещо, което оцеляло 1000 години, най-вероятно оцеля още 1000. Нещо, което на 20 години може да оцеля още само 20. Чалгата, ако оцелее, ще прави доста метаморфози във времето. Но в сегашното състояние, ранното състояние, не са линди компатибъл. Талеб би се съгласил, че фолклор е нещо различно от това, което сега време като чалга. И фолклор наистина е масов, то е на много маси най-доброто след селекция. Има, и с това има и нива в естетиката, и нива в стойността, поетичната на песните, в посланията, в темите, които обсъждат. И затова търпи еволюция положителна. Чалгата също е подложена на естествен отбор. Естествен отбор и пазара са преко свързани. Та пазара след ерата на това, що да се, натиска към нагоре чалгата. За да оцелее. Добре, но то на практика лучше ти правиш тук някакъв така доста така абстрактен аргумент. Мой е по-скоро практически. Дори ако просто видим на това базово ниво, коя е най-масовата музика в България. Защото нали, фолклора едно време се го наричали преди фолклора да стане нещо, което само академици в някакви прашни библиотеки изучават. Фолклор е бил просто музиката на народа. Кое да, е но това е във времето в историята. Моля? Във времето в историята фолклора. Това е момент състояние, което сега говориш. В момента може народа, се 100 години няма никой да го помни. Това искам да кажа. Еми аз съмнявам, защото в момента, както виждаме, това е единствения музикален стил в България, който можем да кажем, че след 30 години демокрация, ако го сравним с останалите стилове, това е най-непреходният стил. Всички останали стилове са се появили много по-късно от него, или са се появили и не са оцелели след това. Той не е същия стил като преди 10 години, той не е същия стил. Ама разбира се, ма то всеки... Радка, пиратка, извинявам се, да. Всеки, да, не е същия, който е бил, но именно то, всеки стил, както ти съм казал, дори самия фолклор еволюира във времето, но има есенция, която си се запазва. И нали, всички ще кажат, всички ще се съгласат, че съвременният поп-фолк е запазил една есенция дори от ретро-чалгата на 90-те и тя много ясно се вижда. Последно да отговоря, питаме една преподавателка колежка латиниска, която обяви в Фейсбук, че започваме дебат за чалгата. Тя казва, защо вадите на умрял куче нож? Това точно преподавателка по латински го каже, ми е много забавно. И все пак вижте как се приема това отвън. Не е ли никой път? Тук, между другото, мисля, че възниква един много интересен въпрос. Чалгата, фолклора, по-фолка, кое от тези неща, или нали, къде те се разпределят в пространството? Кое е музиката на народа, кое е елитистката музика и култура, ако искате? Даже съм се записал тук една възможност за въпрос да влезем в чалга културата. Самия факт, че нали, тази група хипстери, която сме се събрали тази вечер в този хипстерски бар, обсъждаме чалгата, показва, че освен, че чалгата е важен феномен, показва, че тя е от интерес на умнокрасивитета, жълтопаветниците, както искате да се наричите. Това е факт, нали, тук няма хора от... Това няма! Не, вие сте от... Вие сте от определени места, но вие сте крем да крем на вашето места. Дори крем, дори Люлин има крем да крем. Кое стата, че... Има много крем. Не му вярвай, че... Долу младост той за това така говори, така му е лесно. Кога ще там, големите числа? Закона на големите числа. Така или иначе, дайте да изясним този въпрос. Нали, тук в някакъв смисъл това е въпрос към Жоро и към неговата позиция. Жоро, ти очевидно не идваш от работническата класа и ако отидеш в Ябланица да слушаш чалга в
в заведението, няма да ти... You're not going to have a good time. Ако ще гледа епизода на South Park. И в Перник включително. Въпросът е следния. Чалгата превърнал ли се в някаква форма на... на нали, ултрахипстерия в момента. Самия факт, че ние го обсъждаме днес, самия факт, че ти я защитаваш. Има ли такъв елемент в това нещо? И ако е така, това какво ни казва за... защото нали, хипстерите фащат неща, които умират. Нали? Фащат един умиращ квартал в Ню Йорк и го съживяват. Не. То, всъщност... Първо, тук няма да влизам в някакви дълги автобиографични бележки, но аз съм си от Стивен. Така че имам някаква връзка с тази по... този битовизъм един вид на чалгата, защото съм видял много цигански сватби in my time. Но нали, това на страна... това на страна... Това е от Фейсбук. Да, така. Извинете, че не казах Роми. Това на страна в наши дни все още не се... Винаги аз това го забелязвам, защото как се също съм в гимназията. Елитите един вид, представителите на високата средна класа и на висшата класа, тези хора, които са от добрите училища, които са от така по-заможни семейства и така нататък, тяхното отношение към чалгата е публично, в смисъл ние мразим. Като ГЕРБ! Горе-долу, публично ние мразим, чалгата е отвратителна музика, вулгарна, трябва да се забрани, чалгарите трябва да измрат, така нататък и така нататък. Обаче в така по-затворен частен кръг, нали, оценяват един вид изкуство на чалгата, но само иронично. Само като, и точно това е забавното, точно това иронично, този ироничен подход към чалгата е това, което им позволява да слушат най-циганската чалга. Те винаги търсят възможно най-долната чалга и те това го оправдават, но той е на... Но той е базик бебата. А ти не правиш същото? Ти не правиш същото всъщност? Ами не, всъщност аз бях преди така, но в един момент осъзнах, че на практика нали, падна тази психологическа един преграда. Това случи... Да, на практика започнах да отсега. От първия път не се става спокойно. Започнах да оценявам чисто естетическата страна на началото, колкото и странно звучи. Визуално естетическата я оценяваме всички могат да я оцениме. И в крайна сметка видях, че цялото това иронично отношение към чалгата е изключително лицемерно и в крайна сметка то не е нищо повече от някаква форма на класова война, т.е. да се разграничиме от тия мръсните труженици, работниците, тия седандурите от именно от Стивен и Дудин и така нататък. И да покажем, че ние сме по-културно извисени от тях. За мен това е нищо повече от някаква форма на сигналинг. Да, аз да кажа, че не мразя чалгата, въпреки че слушам предимно класическа музика, рок, метал, блуз, не толкова джаз. Джаз също би спрятан за вид чалга 20-те години, между другото, на 20 век. Но въпросът е, че аз не я мразя и тя не ми пречи на живота. Просто това, което не ми харесва е позицията, която се взема в момента, временно се взема позицията на фолклор. Има така одобрение нагоре. А иначе за мен тя има теологична роля. Защото когато вземете части от турско, гръцко, сръбско и други фолклори, съшиете ги, ударите ги с ток и те не оживяват, това потвърждава, че живота е дело на творец. И този творец е Митко Пайнер. Нямам против, аз не съм танцувал на чалга, не ми харесва пилно, брат ми е такъв хибрид, който слуша и метал и чалга. На мен тя това обучение не ми пречи. Както казах, аз имам проблем по-скоро с това, че се тръгва да се налага малко над средното си ниво. Тя не е тръгнало, то се е наложило. Това е време на време, както си говорихме по статистика, но... В момента може да е фолклор. Това е само за момент, имайте преди. Окей, значи винаги имало такива песни, и русалийски хора, какви ли не екстри имало, но те са изчезнали. Това, което станало да се пее през поколенията, е най-доброто. Тоест, мен исторически не ми пречи тя как ще се развие. Мен ми пречи
това, че тя замества в публичното пространство в фолклора. А това измества ли и на ценности? Ценностната система се влошава. Той има обратна връзка. Народът иска нещо, дава му се, той го иска повече, дава му се още повече. Това е положителната обратна връзка, която генерира медийните такива истерии, кризи, които изкривява всякакви послания през медиите, които водят популизъм. Тоест не е толкова лесно да се разбере. Аз, както се казва, не съм убеден, че пазар е абсолютно перфектен и че той ми не виждаме. Този дебат свърши! Само Господ решава, пазар е част от това. И не е за друго, защото хората не са перфектни. Неперфектните хора не могат да сглобят, освен при много голямо, безкрайно множество, нещо перфектно. Кратки възможности за реплики между вас по този въпрос. Ами не, аз реално нямам какво много да добавя, да си изложих моята. Аз мисля, че Лъчо по някакъв сериозен начин я обори. Той даже се съгласи с мен, че чалгата е фолклор. Временно. Временно ли не, факта е, че в момента си е фолклора. И тя именно в този смисъл фолклора, тя е изцяло това, което казах, музиката именно на работническата класа, на масовия българин все още си е повече. Повече от всякога и не съм съгласен, че това няма да се помни, защото аз ти гарантирам, Лъчо, че след 30 години, ако погледнем така исторически, най-известният български изпълнител на този период ще си остане Азис. Но няма да се пее както сигурен. Се пее сега. Моля? Да, но няма да се пее както се пее сега, това ще затихне след 30 години. Развира се, ако няма ядрена война, тогава ще е друго. Да. След ядрена война ще има само чалга, да знаете. Защо? Има, защото оцелеят трех, не е добре. Защото е хлебарите, защото е хлебарите. Това е това, знае да по-глупо. Добре, да влезем малко в детайл. Виждам, че... Чакай ви на времето. Да, добре, се движим. Да влезем малко в детайл. Мисля, че сега можем да говорим, ако ни остане време, и за икономическата страна на чалга, защото тя неминуемо, особено около кризата 97 година, има и преди това всъщност, това е пика на кризата 97 година, тя има икономически послания. Но дайте да минем през една основна разделителна линия на лявото и дясното. Това е отношението към любовта, към брака, към взаимоотношенията мъж-жена и нали, това, което се нарича социален либерализъм или консерватизъм, правилно или неправилно, да кажем, да използваме този общ термин. Тук ще дам възможност отново на Лъчо да започне. Лъчо, кажи ни, дясна ли или лява е чалгата поп-фолка в своите послания в тази сфера на човешките взаимоотношения, която е основна за творчеството на много изпълнители в този жанр? От към послания, тя все пак е свързана с ранната чалга, с мутринските времена, с почути въпрос, метреса, мутреса или мутриса е жената. И морала, който се пее в нея, шампанско и сълзи, любовници, жена за пред публика друга. Това е по-късно. По-късно. Добре, това ще по хронология на чалга ще обсъдим, добре. Чувал съм ги. Добре, ще оговедите, ще правим конференция. Но... все пак тя е доста декадентска. Доста декадентска чалгата, макар и не в това, което един французин би разбрал по декаденство. И то декаденство свързано с някакъв морал, който не е традиционния, не е свещеният съюз на един мъж и една жена, не е то вид любов, макар че по-късно се пее доста за любов в нея, но някакси всичко е в друга контраст, някакси самите окраски са по-такива тъмни. Да не говорим пазарната излезе Радка малка пиратка, ако правим правил анализ на художествено произведение или пък за тигра, имаш ли пари, това ляво или дясно ли е просто проституция? Не? Така че чалгата, на ценностно ниво чалгата е много свързана с либерализма и с приемането на различните, приемането на фалшивите ноти, приемането на всеки вид морал, всичко няма абсолютен морал, поне той етап, който е протопазарния, да кажем. Както казах, говорим се пак, че селекцията избускват чалгата към по-нормалното ниво, да се превърне в някакъв вид поп-музика. Истина поп-музика, което влияе във времето на посланията. Добре, ще дам на тебе думата за малко, но последните песни на Азис не са ли, смисъл, не са ли доказателство, че той винаги е бил човек, според мен, сега тук Жоро ще ме обори, може би, че който нали, така, бута границите на обществено приемливото в тази сфера. Много прогресивен, да. Да, не го ли показва и с последните си песни, където вече говорим за неща, които можем да видим и в модерния прогресивизъм на Запад, нали, с расовите въпроси, с там
джендер въпросите и прочие. Има ли такова нещо и смяташ ли, че... В принцип той има и положителна роля и това е, че всъщност той показва до голяма степен, че българското общество е по-толерантно, отколкото си мислят на Запад. И толерантността не е нещо ляво. В смисъл да си разумен човек, да преценяваш други индивидуално, а не колективно, е дясно. Да го преценяваш по колективни признаци е ляво. Тоест, а всъщност позицията на Азис като чалга от тази гледна точка нещо положително, че доста нормални хора са фенове на някой, който е с друг цвят на кожа, друг етнос. Само от моя гледна точка не е нормално, са фенове на някои други негови аспекти, свързани с естетика и визия, но от гледна точка на етнос това е много добре. Всъщност добре говори за българското общество, че сега ако той нали пеше пънк, ще е по-приемно. Азис, ако не слуша... Аз се радвам, че всъщност Мочо каза това за Азис, защото той на практика ми спести аз да го направя този аргумент, защото аз съм напълно съгласен с това, което Мочо каза за Азис. Той има точно такава роля на много отношения, някакъв социален обединител, първо между ромската общност в България и българите, между LGBT общността в България и останалите хетеронормативни индивиди в нашето общество. И сега вече той така сублимира и някои така по-политически послания за толерантност към различните и така нататък. Връщайки се към основния въпрос, който Стоян зададе, за мен, ако се заслушаме внимателно в посланията на Пълк-Волка, включително и още на ранната чалга, ще видим, че тя също е дълбоко, въпреки всички обвинения, че е някаква курвенска музика или нещо подобно, посланията са дълбоко моногамни. Няма намерите... Не, наистина, аз ви предизвикам да намерите песен, много ще се затрудните, наистина, чалга песен, в която се пее така... за без никакъв срам, за безразборен секс и нещо подобно. Няма такава песен. Жоро, наистина няма. С няколко мъже... Не, няма. Не, сега. Това е момента, в който ще задавате въпроси след това. Това не е момент. Да. Ще имате въпроси. Задайте го този въпрос в спидито. Онлайн. Да. Ще го задам 100%. Това да. В поп-фолка почти винаги също се възпява именно тази платонична концепция, много идеалистична концепция за истинската идеалната любов. Всъщност това е основният мотив в повечето поп-фолк, в повечето поп-фолк песни. Там после на последния въпрос може да поговорим малко за чисто така питовизмите в поп-фолка. Но що се отнася за подношение на любовния мотив, естетическите представи, нали, ако се слушате в текстовете, те никога не са пошли, дори ако си мислим за някои тези песни, които мислим, че са пошли, като например на там Синя прашка, подобните. Там никога няма експлицитна сексуализация в техните песни. Тя е чрез препратка, чрез метафори и така нататък. Но това наистина е така. Има определен, винаги има определено ниво на срам в поп-фолка, което например, примерно това го няма в рапа, дори в пънка го няма, ако сте слушали Хиподил. Такъв срам там няма. Но ако се... Тук съм извадил на някои примери точно за тази достатъчна на идеалистичната любов. Нали, песни като моите любими песни «За една жена» на Тони Стораро. Велика песен, където се пее «Внес пее за несподелената любов». «За една жена продадох си душата, за любовта загубих свободата». Вярвах, че ти си всичко на света. Сляпото любов потългвах лъжа. Нямаш сърце за кръвните любовни и така нататък и така нататък. Или пък, може би най-красивата чалка песен някога писана на Камелия, «Зале за изората», «Зале за изората», за обречената любов, Борис Дали, «Пиян», където се пее за пропиляната любов. Напълно сериозно, пуснете си «Пиян» да я чуете. Емануела, да си плащал за неподкупната любов. Или като отборно се връщаме към Деси и Тони Стораро за изгубената любов. Така, това са все различни точно такива разклонения, нали, на покритие на мотива за любовта в различни аспекти. И то всъщност представено по много естетически приятен за ухото начин. Няма как да го отрече. Мога ли да говорим на тези неща? Да. Цитат. Вече съм ума голяма, много лесно се не давам. Само лесно. Друг цитат. Бял Мерседес ме преследва живота и неизменно след мене върви. Как бе казал колегата? Най-ми добре с няколко мъже. Други лафове. Излезе Радка, малко пиратка. Да си под руса, познайте какво руса. И се повикна на микрофона. На времето на село това... Косата руса. Косата руса. Добре, не се пеше така. Косата е в песен. Знаем как е секса на село, не се пеше. Както казах.
Да, и, както това, той буквално показва как се избелва чалгата с времето и как се натиска да се превърне в фолклор от нещо, което е тръгнало доста вляво ценностно. Веднага всъщност би казал за... Как каза за Бял мечта сме преследва живота ти, тая песен, слушал ли си я цялата? Неизменно след мене върви. Слушал ли си я цялата? Пландата ли? Цялата песен. Слушал съм, но не съм я запомнил толкова. Сега ще ти кажа какво се пее в цялата песен. Защото аз съм си го извадил именно конкретно. Бял Мерцедес, нали, преследва живота и неизменно се не върни. Бял Мерцедес пак ми грабва окото, но не продавам любов за пари. Къде е декадент са в това? Ценности, ето за това говорим. Това са ценности. Тук е точно едно, се пее за неподкупната любов. Ако влезем в малко... Чакай малко, чакай малко. Баровеца, мутрата иска да купи любовта, но традиционната българска жена не я дава за пари. Ако използваме малко Лакан тук, с влезем в ролята на Жижек, ще видите, че всъщност самият факт, че започва с Мерцедеса песента, означава той каква голяма ценност е и какъв вътрешен избор трябва да направи героя, който преизмогва себе си, да откаже. Това е напълно нормално, това е именно това, ама Лъчо, това е аргумент в моя полза, защото именно в аферата на 90-те, когато всички изнемогват, ако при тебе дойде баровец с белия Мерцедес, гонените пачки и ти му откажеш секс за пари, ти трябва да си Дева Мария. Ето това се нарича чалга менталити. Радвам се, че дебатът така се разбереш. Аплодисменти наистина и за двамата. Любовта е сложен въпрос. Искам да ни върна в нещо по-прозаично в икономиката. Спомням си моето детство. Сашка Васева с нейния хит. Някой ми звъни. Не е подходящия момент. Това е добър хит. Да. Това не го знаех. 100%. Но може да ми измамите, че има такъв. Но така или иначе, доларите в марки сменям аз. Това е, за мен това е дефинитивната икономическа песен на последните 30 години. Наистина това е последните. Даже и в бъдеще. Това може би ще е слоганът на новата ни кампания. Да, ние в момента сме в кампания против приемането на еврото. И още Сашка Васева знае, че... Нали, марката, за която е закачена българския валутен борд, нали, не за еврото между другото, прочетете закона за БНБ, е значително по-стабилна от други конкурентни валути, включително долар. Въпреки в момента долар е доста скъп, anyway. Така или иначе, нали, посланието на тази песен уникал, аз сега не съм запознат с твърде много с поп-изкуството в други страни, но мисля, че не на много места има песен за хиперинфлацията. И то от такъв калибър, от такъв изпълнител. Такъв калибър, да. Да, такъв калибър. Това означава, че поправете ме, разбира се, тук може би тази хипотеза не е вярна, че чалгата успява със своето така популистско послание да стигне до фундаменталните проблеми на българина. Нали? Той тогава има проблем с това да запази стойността на изработеното от него. Всичко е така. Вие сте, всички тук сте милионери или зумари. Значи, питайте, нали, вашите. Те, когато си получили заплатата 96-та година, е трябвало веднага да ги изхарчат за кисело мляко и сирене, защото на следващия ден тя е била значително по-малко като стойност. Нали? Дефиницията на инфлация. Това е education малко, да. Аз, между другото, бях доскоро асистент в Софийския университет, така че... Вече доцент? Да, вече доцент. Не, това не е вярно. Така или иначе, нали, виждаме тази песен. За мен тази песен е уникална, тя трябва да бъде изследвана. Ако за щастие българската академична система не е като западната, защото ако беше като западната, вече ще има поне 5 PhD-та с нали, своите нали, дипломни работи по този въпрос. Или които щяха да се съсредоточат върху работи по въпроса. Да. Не, то по-щеше да е за по-скоро за жените, които са опресирани и прочее. Но така или иначе, Сашка Васева, замислете, Сашка Васева е написала песен за хиперинфлацията. Очевидно,
в момента повечето студенти, които така завършваха, аз съм бил 5 години асистент, повечето асистенти, половината не знаеха какво е хиперинфлация, въпреки че аз им казах. Сашка Васала успяла да научи милиони българи какво е хиперинфлацията. Виденов ги научи най-добре. Правилно, правилно. Сега Виденов, да, той е основоположника на този казус. Гумен речев и така нататък. Нали, да не влизваме в такъв тип история, но да, факт. Добре, има ли икономически послания? Лоши, добри, няма значение, защото аз между другото мога да кажа и лоши, нали? А идеята, че трябва да живееш за последния момент, нали, дай парите за пиене, ходиме в кварталната кръчма, би се, нали, вместо да спестяваш за ипотека. Ходиме в някоя квартална кръчма. Да. Лъч, да. Не, песента. Добре. Не помня добре, така че. Уникална песен. Аз между другото... Китен... 2009, примерно, се разбирахме и тази песен. Така или иначе... Аз тук не бях либертарианец. Така че, Жоро, заповядай с този въпрос. Имаме ли това послание в чалгата? Имаме ли противоречащи послания? Изобщо, какво ни казва сферата на стопанската дейност чалгата? Аз много се радвам, че ти също спомена именно тази песен на Сашка Васева. Въобще, ако погледнем ретро чалгата на 90-те години, ще видим, че няма изкуство в България, което да описва проблемите, актуалните проблеми на тогашния български народ по-добре именно от чалгата. На практика целият диапазон на казуси, които са както политически, нали, така на по-високо ниво, така и чистия битовизъм за обикновения българин, са представени в поп-фолк музиката. Аз вече споменах в началото за Пето на Бъркачката. Не се смея. Това наистина е... Това строителния балон. Не. Това описва просто мечтата вече след еманципирания представител на работническата класа, как мечтае да стане предприемач и да се заможи. Тоест това е някакво възпяване на предприемаческия дух до много голяма степен. Също така, би искал да спомена една велика песен на Симпатяги за милиони няма закони, която... много добре описва именно до сега, значи колкото и постове на Радан Кънев и на Христо Иванов да прочетете във Фейсбук, никой от тях не описва проблема с корупцията по-добре от Симпатяги за милиони няма закони. Те всичко са го казали преди 20 години в прав текст за милиони няма закони. То до нас, до ден днешен, фразата за милиони няма закони, за кокошка няма прошка, си е такова нарицателно и не случайно. В смисъл, това се е запазил като някаква народна мъдрост. Това е чист фолклор. Така че в социо-икономическо отношение много добре хваща актуалните проблеми на периода, но нали, отношението към парите, искал това конкретно да завърша с него, не е нали, еднозначно в чалгата. Ако сравним от една страна на Кондио, мъни, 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 живота е пари, мъни, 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 и готини жени. Нали, от една страна това е възпяване на един вид на материализма, нали, трябва за да си успешен и трябва да имаш пари, за да имаш добър живот. От друга страна обаче имаме и обратното послание, и това отново показва как чалгата е такова именно и същинско изкуство, в това, че тя се обхватна и рефлектира и от двете страни, защото, например, в песента «Ах, тези пари» на Ивана се пее «За какво са ни всичките тези пари, щом приятели нямаме вече, за какво са ни всичките тези пари, щом сънят подминава ни вечер». Work-life balance. Точно. Оценява се материалния просперитет като важен, но естествено се рефлектира от другата страна на въпроса, че не е само това всичко важно в живота. Тоест не мога да кажа, че е някакъв чист изцяло пошъл материализъм. Добре, първо искам да кажа лична история. Аз съм биш пенсионер, така че помня много добре времената 97-ма година. Тогава не ми обърнаха внимание, когато говорих още 95-та края, че трябва да обръщаме парите в долари и в марки. Моите родители, баба ми не ми обърна внимание, обеднязали това нещо. И тази песен, обаче това, което говори колегата Вуджов е следното, че музиката все по-близо до народа и все повече отразява неговите конкретни проблеми, но той не говори пряко, че тя е много дясна и много въпреки че говори за икономическа дейност, защото може да дадем и други примери,
И примерно една по-късна песен и ловец съм и рибар съм на закона цар и господар съм. Това е архетипно ляво послание. Това е антисъдебно застеление. На закона мамата е балсам. Още по-лошо. Още по-лошо. Това е много либертарианско послание. Защото именно... Това е анархизъм и то анархизъм тип Троцки. Добре, само реплика ми дадеш. Да, дам ти реплика. Репликата тук ми е, а всъщност тази песен, защото това е песен от 96-та или 97-та, една от двете години беше, Рибна фиеста на Валдес. В нея се пее... Браво, ти победиш познание. О, нямаш си на идея. В нея се пее... Не съм няма. Тя също си излиза точно в този пик на икономическата криза тогава и всичките, когато е точно така, кулминацията на всички проблеми с корупция, с икономически разпад, който имаме в страната. По това време 98 година излиза и точно за милиони няма закони. И ако всъщност слушаме Рибна фиеста на Валдес паралелно с милиони няма закони, за посланието на Валдес на закона мамата е балсам, също е така много еманципиращо именно за обикновения народ, защото законът е корумпиран, той е захванат от мутро интересите, за които ти говориш в началото. И затова обикновения народ трябва да възстане, да свали корумпирания режим и да издигне Иван Костов на власт. Затова на закона мога... мамата е вълз. Добре, според мен е това по-скоро част от текстовете, които са промутрински и все пак тогава се финансира там музиката в голяма степен. И той, който е за това, че ние трябва да сме отвъд правилата, които никой не налага, защото полицията не ходи да охранява, затова охраняват хората с стикерите. Не знам дали вас ви гоня да ви сварят маратонки, много е забавно, човек открива колко е бърз. Това е за мен е все още песен на този етап на чалката преди еволюционната селекция да натисне да се превърне в по-човешка. И това е не много добър пример за дясно, но по-скоро за ляво. Докато песента за Марки, Долите в Марки е много добър пример за икономическо послание и за ветеробракарската също предприемчива гледна точка. Но нямаме по периоди, поне ако гледаме по периоди, има периоди, в които не може да кажем двусмислено, че е полза на тези на господин Вълчев за икономиката. А иначе за отношение на икономически университет искам да кажа нещо личен опит. Моята тъща е била главен технолог и R&D в текстилен завод и се налагал тя да обяснява икономическите неща на завършито не се по соца. Rate of margin и други понятия да му обяснява как работи икономиката пазарната. Човек ходила да купува в Швейцария машини, тя ги обучавала. Тя е вършила най-много време работа, била е по 16 часа на ден, вместо по 7, най-образованата и е взимала най-ниската заплата. Сегуваме за разпада на ценностите в соца. Но да подкрепи просто колегата, какво не са знали икономистите в началото. Да, това може би тук трябва да кажа, че престоя в университета е загуба на време, знаете. При мен, аз правя двете мемета. Освен... Евентуално. Освен при Лъчил... Ако не ви говори за чалга, да... Не, не говори. Освен при Лъчил. Така, колко часа? Мисля, че това е добър момент да дадем една паузичка. Когато хората си вземат още пиене, да пуснат въпроси вътре в събитието и след 15 минути, т.е. в 8:30, се събираме обратно и продължаваме разговора с всички останали. Благодаря ви. Данък. Това е Данък Косаци. Продължаваме. Да. Има си всичко. Така, продължаваме с нашия дебат. Помните Георги Вълчев, Лъчезар Томов, Хопеанец, Костовист. Продължаваме с темата дясна или лява е чалгата. Получих чудесни въпроси. Ако във времето ви изхрумнат още, ще се радвам да ги задам. Но започвам с първия, който дори аз си го имам в моя списък. Не стигна до него, но хората така успяха да го пуснат в нашето събитие. Искам да отворя въпроса за Слави Трифонов. Това е много важен въпрос. Искам да поздравя един член на публиката, когато няма да назова, който е най-големият му фен, който е успял, който го използваше по предназначение. Има ли такива хора? Да, да, ето Коста знае за него. Той успя да вкара първата дама в своите обятия. Благодарение! На песните на Слави Трифонов. Импресив. И това беше само началото. Между другото, той днес е женен с дете. Дали... Моля? Не е същата жена.
Един, да, няма, спирам със своето оценка. Врат в историята слушал Beatles. Beatles са комунисти. Да, не знам. Музикално не са, само посланията. Ами аз оттам нататък. Така е, да не влизаме в този дебат, защото аз съм модератор, аз съм безпристрастен към въпроса. Но отварям темата за Слави Трифонов. Тук искам да кажа, за мен Слави Трифонов е уникален творец. Нали, аз не съм успял да покоря женски сърца с него, но той е покорил моето сърце. И смятам, че неговите песни са уникални. Това е... ако мога да се пречупа някъде по Сенски аркана, може би по въпроса с чалгата, то това е Слави Трифонов. Слави Трифонов, освен че е изпълнител, той така натоварва своето творчество, своята кариера с няколко неща. На първо място ги натоварва с едно патриотично националистическо послание, което, нали, всички можем да съгласим, че в някакъв степен е дясно. В същото време той сега има определени апетити в сферата на политиката. Тоест, той активно ще участва в политиката. Той е човек, който много хора казват, че пее чалга. Аз не знам дали това е чалга, може би някой ми каза, че трябва да обсъдим и този дебат. Той го нарича етнорок. Етнорок, разбира се. Това е фундаментално различно. Което не съществува, но както и да оставим. Но между другото някой ми казва преди да започнем, че това е друг важен дебат и ще минем през него, тъй като вече тръгна за Слави и ще трябва за Слави първо говорим, но да обсъдим Слави. Ако Слави е тесен и слаш, ляв, неговата партия ще бъде ли дясна слаш лява? Нали, как виждате тази динамика на нещата? Как мислите, че неговото творчество, неговите разбирания, защото ние сме ги гледали години наред в пространството, как те ще се отразят на неговия бъдещ път, бил той политически или просто като медиа персоналите? И започвам с Лъчо. Здравейте, искам да кажа нещо от старата история на Слави Трифонов, в която много хора не помнят, защото не са бивши пенсионери като мене. Лъчо, кажи, кой набор си, брат? Аз съм 8-2 набор. Но... взимах пенсия до 2008-та, знам кой е пенсия. Та въпрос е следния. 97-8 година имаше преговори за цената на газта, която ги водеше Бакърджиев, Румен Бакърджиев. Имаше голям натиск от... Евгений, все тая, Бакърджиев е. После го махнаха, слава Богу, от сърце. Та въпрос е, че този човек преговаряше за цените на газ, имаше голям натиск от Русия тия цени да са по-изгодни за тях. И в този натиск тогава се включи Слави Трифонов. Той имаше едно предаване, в което доста грозно атакува правителството. Беше махнат... Иван Костов. Да. Да се свети името му. И беше махнат... Човека, който е политизирал най-много. И беше махнат от там и отиде в телевизия 7 дни. И тогава имаше един джип подарен от много приятели. Имаше приятели мутри, които го бях подарили джип, какъвто не подарате на работниците си. Който той се возеше и общо той има едно много тъмно начало, генезис, по-мутренски, про-съветско-руски. Тогава все още съветско-руски е преди путински етап на Русия. Та, неговия генезис не е много десен, а партията му няма такава държава, не е сигурно колко ще бъде дясна. Не забравяйте, че от неговите хора Росен е, мисля, че свързан с държавна сигурност. И че не съм видял в неговото шоу някакви ясни ляви, леви или десни перспективи. Народняшки, но не е смисъл, в който са народняшки, Европейска народна партия или други такива движения. Те са някак наморфни, но неопределени. Няма такава държава, в която има партия, няма такава държава. Тоест, няма такава партия. Те са логически неконсистентни, така че не се знае какви ще бъдат. Леви, десни, ляво, десни. Место няма ляво, няма дясно, ще бъде има ляво, има и дясно, всичко е ляво и дясно. Линейни комплекси, нали, такива квантови суперпозиции на ляво и дясно. Хем е жива котката, хем мъртва. Така че не мисля, че може да очаква нещо много дясно от него. Иначе музиката му не е типична чалга, той доста имитира сръбския етнорок, без той да прави етнорок, защото не е бяло дугме това. Ово не е бяло дугме. И е малко по-високо ниво от стандарта чалга, но пак не е нещо, което смисъл неговото образование. Не по-високо ниво неговото музика от стандарта чалга, но не е това, за което е учил общо взето. Така, значи... Аз ще почна с един дисклеймър. Като бях в гимназията и когато по някакви учебни практики искахме да слушаме чалга, имах един приятел, Сашо от Люден, който беше син на местен полицай, голям чалгар. Всеки път, когато някой понечеше да пусне Слави Трифонов, той го душеше през ръцете и казваше:
Слави Трифонов го слушат само най-долните челгари. Ние не сме толкова долни. И аз това съм го запомнил като житейски урок, защото наистина за мен е Слави Трифонов, всъщност той не е по-високо ниво. Когато прави конкретно по-фолк парчета, неговите по-фолк парчета сигурност не са по-високо ниво от по-фолк парчетата, нали... В каквото отношение, дали ще е музикално отношение, има сумати по-фолк изпълнители, изпълнителки, които пеят пъти по-добре от него, Слави Трифонов категорично не може да пее. Да, това е така. Да. Нали, там колкото има добра музика в него, тя идва от пенда. Така че нали, чисто естетически не мисля, че е толкова добър. Ако говорим за чисто политическите послания, той там наистина винаги е вкарвал, и то мисля, че това до голяма степен го е спасявало така комерциално, винаги е вкарвал някакъв такъв псевдонационализъм. Но това, което се забелязва в неговия национализъм, че той изглежда твърде така пресилен. Той не е, нали, когато Слави Трифонов почне, това няма един вид, докато ако слушаме старата ретро чалга, там когато има някакви такива националистически мотиви, ако ги сравняваме с начина, по който Слави Трифонов ги изразява в старата ретро чалга, те са по-естествени, звучат по-естествено някакси. При Слави Трифонов един вид е твърде, именно това е нещо, което ми харесва, при него е експлицитно някакси политизирано и от много време се усеща, че той се опитва да гради малко и много политическа кампания на база музиката си. Нещо, което аз категорично не харесвам. Нали, това почнах в самото начало. Според мен нали, музиката не трябва да е някаква прескриптивна, не трябва да ти казва как трябва да мислиш политическо отношение. Тя трябва да описва проблемите на обществото, да ги изобразява, но не и да ти казва, нали, трябва да мислиш по този начин и така нататък. Тук Слави Трифонов се опитва да гради някаква политическа кампания на база музиката, което си е чиста форма някаква пропаганда, което нали, на мен не ми харесва. Това за мен е по-скоро такъв ляв подход. Аз мисля, че именно дясната, по-традиционната визия за естетиката е, че тя естетика не е изцяло рефлективна върху бита и светогледа на индивида, на народа и така нататък, докато Слави Трифонов се опитва чрез нея да гради някаква политика. Така че това е мнението ми за Слави Трифонов. Реплики имаш ли продължаваш? Ами аз съм съгласен, че той е по-скоро към лявото клони и че не по-пресида ми направо преигран национализъм има при него. И той също не съм сигурен, че не ясно кой би направил злоста, ако я има, дали има конкретни планове с действия, да си практичен е нещо дясно, принципно. И практичността е нещо от дясното. Тоже да кажа... Да. Тя да кажа как слушахме... Това по време го споделяме, но... Как слушахме... Йова... Но... И вихме пияни в училище, но... Ще го спестеш. Всички сме го правили. Да. Но, лично ми не е, че това е добър поп-арт. Така, имаме на няколко места няколко пъти задавани и същи въпроси в общи линии, който е много релевантен, мисля, че трябва да бъде адресиран. И това е за влиянието на изкуството, включително най-вече музиката, от съседите. Някои места не питат, голяма част от българите възприемат гръцките, сръбските и като цяло балканските песни ритми за чалга. Като е неизменна част от битието, на немалка част от тях, как бихте го определили? Нали? Вярно ли, че нашата чалга и нашия поп-фолк без разговори моля на стълбището? Цецо! Цецо! Вярно ли е, че нашата чалга, нашия поп-фолк е в някаква степен продукт или копия, или то лошо копие на това, което се създава в Гърция и в Сърбия основно? И как това се завръзва с вашата визия за това чалгата лява ли, дясна ли е? Тук ще започна този път за разнообразие с Жора. Първо бих казал, че нас сигурно си има много сходни черти, особено между нашата поп-фолк музика и турбофолка на Сърбия, на бивша Югославия. Мисля, че много се преувеличава, когато се говори как ние всичко сме, нали, много често критици на началото казват, ние просто всичко сме изкопирали от сърбите в това музикално отношение и така нататък. Така почваме това типично за българина самобичуване, ние за нищо не ставаме, нищо не мога да направим, нищо не се произвежда, и така нататък, което е категорично невярно. Ако слушате всъщност нашите изпълнители, има много неща, които са изкопирани, които са взаимствани, но всъщност има и обратното от
тяхна страна. И освен това, имаме някои изпълнители, които са институция, не само музикална институция, наистина, не само в България, но и в чужбина. Например, Азис в Турция напълно неиронично го наричат крадят. В Русия... Нашия Азис в Турция е изключително популярен изпълнител. Our guy. Туркер кепан. Тук би искал да отбележа, че всъщност чалгата, въобще чалга културата, общата така рамка на чалга културата за Балканите всъщност е нещо много така позитивно, защото то всъщност е нещо, което ние по принцип на Балканите, който е запознат с нашата история, знае, че ние традиционно много се мразим, много се бием, непрестанни войни и така нататък, постоянна някаква етническа омраза има, има между народите ни. И чалгата всъщност ни сподява, което... Продължете. Което според мен е много, много позитивен елемент от поп-фолк културата въобще за целия полуостров. И всъщност това е... нали, чалгата един вид прави по-добра дипломация, отколкото собствените ни външни министерства. Напълно неиронично. Добре, както Бойко Борисов казва за тюнерите, някакъв такъв начин. Но Бейко е много прав за това. 13 години е прав. Ами, ако трябва да съм честен, и погното сплотява много хора. От цял свят се откриват братия, решават задачи по тематика в коментари към видеоклипове. Но аз не това не го правя, нали? Интересно, но... какви изживявания си имал спорното лъч? Не. Това е нещо, което съм виждал от приятели във Фейсбук. Въпросът е друг. Въпросът е в... наистина има... Ние не само сме взимали от турбофолка. Проблема не е, че се взима всяко едно нещо. В една система проблема не са частите, а организацията. А чалгата е нещо, което не е особено организирано и, както казах преди време, аргумент, че не можеш просто да удариш различни части от тела с токи да тръгне да живее нещо. Анархокапитализъм, спонтанен ред. А това, което има, което е живо при нас, примерно както говорим за образа на прогресивното лявото Азис, е то е наше. Това е наш принос и наистина той е крал в Турция. Дай Боже султан да стане, да прави реформи там, но това, което сме взели от тях, не сме го правили нещо живо. А иначе, между другото, при това пък български фолклор доста влияе на техния... Прима бозуките, него е происход Гърция, или пък как сме повлияли на албанци, на македонци, на румънци дори. Тоест и ние ме влияли при това. По принцип има конвергенция в музиката на Балкански полуостров. Аз предпочитам на едно по-високо ниво да се сприятелим с тях, отколкото на ниво да се напием и да се сбием. Тук един коментар бих вметнал, че всъщност това с по-високото ниво, с приятелянето на по-високо дипломатическо ниво, то не е толкова устойчиво. Няма при дипломатично. Има при ценностно ниво, по-високо ценностно ниво. С приятеляване по друга линия не е на ниските страсти, само на най-така. То това е реално, това манта. Не, за сърбите имаме планове за засаждане на дървета по границата. Залесяване за Сърбия с върби. Ще я кажа просто накратко, че именно това сприятеляване на ниско ниво сред простолюдието, то е най-устойчивото сприятеляване всъщност между народите. Там дипломатическото сприятеляване между елитите, то никога не е, нали, толкова съществено и не е толкова устойчиво, защото елитите са много по, така да кажем, много по-преходни, отколкото докато когато имаш на битово ниво някакво сприятеляване, това винаги е по-устойчиво. Да, на битово, но не на 8 битово. Добре, следваш въпрос, който е интересен. Каква е възпитателната функция на тигре-тигре? Имаш ли пари, хубави жени? Нямаш ли пари, стари бабички? Меркантилността е феномен, който се свързва с дясното и този стих затвърждава позицията, че чалгата е дясна. Първо, съгласна ли си с това, което се казва в този въпрос от коментар? И... това отговаря ли на вашата визия за всъщност чалгата или по-фолка? Отговаря ли на тези изисквания, които говорим? Сега дясното има аспекти, свързани с консерватизъм и либерализъм, и жени за пари не е консервативно. Любовта е консервативна, любовта е антикрехка. Любовта побеждава във всичко и всъщност съвременната западна цивилизация е една победа, триумф на любовта на християнството.
А иначе пазаруването на любов за мен не е дясно, за мен е... Не знам дали изобщо политическия спектър, но е по-скоро нещо, което е неизбежно следствие на нашата човешка природа. Ние сме паднали. Не може ли да пушбекна тук и да кажа, че отново този контекст и тази перспектива, ако човек не може да осигури бита и бъдещето на жена си, той ще получи жена, която не отговаря съвсем на неговите изисквания. Тоест, тук имаме някаква форма на стимулиране на труда. Дълбок традиционализъм. В този смисъл. Хората, жените си взимат мъже с потенциал и правят хора. Това е практиката, това показва. Това е някакво прогресивно възприятие, защото традиционното е... Това е устойчивото. Традиционното е, ако искаш, нали също това е било и в... Ако се върнем към стария фолклор, нали, ако имаш... Ако си, нали, баща с хубава девойка, я продаваш на най-богатия потенциален зет. Така че да, нали, то това е всъщност изцяло такова традиционно послание, може да се интерпретира, което е супер така, много хора бих казали ретроградно в наши дни, това, нали, обект на интерпретация, но то това е, нали, някаква така старинна мъдрост, да, мога да кажа, че е малко профанизирана, но на практика е остатък от точно тази стара старинна мъдрост, че да, за да имаш хубава жена, трябва да си, трябва първо да изглежда, да си заможен, да станеш заможен мъж. Това е изцяло, нали, традиционно. Бабите ти, дядовците ти, те сами разсъждават по абсолютно същия начин. Да отговоря, че в България няма обичай да продаваме жени, а се дава зестра и тази зестра обичай още от първото българско, извинявам се, царство и дори вошка в България. Между другото, вошка в България са давали по-голяма зестра в пари на момичетата, за да компенсират това, че момчетата получават недвижимото имущество и нещо, което на вас ви харесва. Данъци почти не е имало, издържали се от мита. Тоест, данъци цъплячка, взима ги от съседите. Но като цяло да се дава, не е нещо нито европейско, нито за България традиционно да се продават булки. И не е традиционно да се женят. Между другото, България има наблюдение от външни наблюдения върху нас, че нямаме такъв обичай за уговорени бракове, който е бил в Гърция. Буквално са се взимали по чешмите и девойките са избирали най-якия момък, който да ги носи, който показва защо IQ-то ни е толкова, но селекцията е такава. Но пък сме штангисти много време. А между другото, баба ми е 300 нагор и не е дивизия, че жена се взима и се среща след семейството и какво тя може да предложи. Така че, не знам, нали, аз от нея съдя най-много за това нещо. Така че, аз съм виждал сериозен разговор с баба ми за това, че освен, че трябва да провериш жена си до девето коляно, дали няма психични заболявания в нейното семейство. Не, това е сериозно, нали, не се бъдам. А другото е, какво може да предложи семейството, включително от основно от гледна точка на имане. Така че, нали, аз по-скоро имам друг експириенс с хората от по-старото. И даде, смисъл с пещура, жената дава зестра. Ей, даде, това е... А не е да купуваш, да. В някакъв смисъл зестра. Това на Бог и не е български обичай. Можеш съпруг. Не е европейски по принцип като обичай. Добре, да не влизаме в този етаж, защото аз не съм точно подготвен за да продължа. Още аз съм... Модератора. Модератор. Следващ въпрос. И пак сме в същата, така горе-долу сфера. Много хора, претендиращи да са образовани и интелектуални, обвиняват чалгата в промотиране на нисък морал. Това, което говори в мен. И изкривени ценности. Коментирайте песните ABBA, Money, 50 Cent, Candy Shop, Take it to the Candy Shop, Judas Priest, Breaking the Law, тук аз имам леко несъответствие, Gary Nicole, Готина и Луда. Това е... Тоест, нали... Тук трябва да коментираме, нали, казваме чалгата по-фолка в някакъв смисъл, има обвинението към него, че промотира някакъв нисък морал, какво да е това. Обаче това не е ексклюзивно за този тип изкуство, поп-изкуство. Какво ще кажете за други типове изкуство и тук ще пак ще дам него на него първото, защото в някакъв смисъл... Да, рапа и чалгата са доста сходни на ценностно ниво и даже имаме проблеми с това нещо, но... Все пак е важен и контекстът. Една музика промотира много нива нещо. И това не е само с текста, това е и с стойността на самата музика и с целия контекст на културата, която тя принадлежи. И докато, примерно, може някой да спори за рапа, че е лолки, примерно за сарока и с това не е точно така. И, примерно, в рок има бунт, който е бунт, точно това е бунт, който ви харесате срещу потискащата тоталитарна държава. И не е толкова, не съм се видял кой знак физически стойности в рок. Класически хубавия рок. Точно в класическия рок, който е символ на Free Love движението на Запад, което е символ на сексуалната революция на Запад,
което е символ на LSD, на наркотици, което е символ точно на един вид критиката и разграждането на старите ценности на Запада. За този рок ли говорим? Това е много, не е цялата част от рок. Има страшно много рок, който не е свързан с... На Rolling Stones рока консервативен е. Вече да. Вече топ. Аз тук, това е уникална възможност за мен, защото това ми е любим, няма за любимите ми човек. Не е толкова свързан с чагата, но... какво мислите за следния цитат? Консерватизма е прогресивизъм, движи се с позволената скорост. Тоест, по друг начин да го представя, днешните консерватори защитава тезите на прогресивистите или либералите, или както ще ги наречете, от преди 20 години. Какво мислиш за това? По-скоро преди 100 и това има лимит. Консерватизма се опира на християнство и той не може да отстъпи от всичко и не може да отстъпи твърде далеч, така че скоро ще дойде насищане с това, което може да се защитава. Няма да мине фаза консерватизма, в която да кажем да приеме, например, брака, че нещо различно от съюз на един мъж и една жена. Това няма да приема, не може да добавя, че няма да е консерватизъм, защото няма да е християнство. Вече има гей консерватизм, има... Това же се казва, те се казват, какъв беше лоч. Ама човек може да е гей да е консервативно, това означава, че той може да защитава... Обаче защитаването на брак, който извън един мъж и една жена, това включва всякакви брако между един мъж и N жени, енжени и камъже и всеки сложни топологии, по които пише голяма диссертация. Аз имам това стати теория, математическа теория на пола, между другото. Та, всичко извън този... Как се нарича това? Не хомоморфизъм, а по-скоро едно към едно съотношение, при който има един мъж, една жена, има свят, съюз на две половинки на едно цяло. Цяло не може да почва две половини. Като сален за изората на камета. Всичко друго не е. Всичко друго, в смисъл има неща, които консерватизма не може да отстъпи. Това просто няма да е консерватизъм. Той наистина основното моля да забавя. Цялата работа на еволюцията е, че мутациите, почти всички мутации са вредни. Затова трябва повечето тях се отсяват, повечето нови неща умират. Това е в Линди ефекта. И консерватизма има роля именно да натежи на старото, защото ако не си 99,9 в полза на старото, няма да оцелееш. Но има лимит на това, което може да се случи, което може да се приеме. Именно това е, че имате базови универсални ценности, които не се променят. Ценности не се променят, при либерализма не се променят решенията. Тоест един път някой предложи идеално решение, свързано с неолиберализъм, идва друг клон, радикално рационалистичен, като Китай или пък Маркс, казва друго идеално решение, тези винаги си противоречат, след това идва трети, който казва трети идеално решение, което си противоречи с тия, и те винаги предлагат финално решение, извън времево. То винаги, последно винаги невярно, докато консерватизма ми предлага само базови ценности, които не се изменят. Не решения, решенията са практични. Може да искаш нещо, правиш каквото можеш. Еми, чалката не е консерватизъм. Ще да питам, аз съм прост човек от Сливен от Луда и не разбрах две трети от това, което Лъчо каза, но... Това ще го обясним, няма проблем. Да, мисля, че това трябва да го разгърнеш малко повече, защото там някои неща не ми се връзват. Имаме една статия 100 страници по темата. Ето, той има статия по темата. Ами не, аз... Стана книга. Реално той Лъчо и така не ми отговори малко на въпроса, защото рок музиката, която той почита. Ти обобщи твърде много от рока. Аз това казах, че не целият рок е това, което ти казваш. Не всеки рок е свързан с рока на Iron Maiden. Кое му е на него прогресивно от Iron Maiden? Hallowed by Thy Name, The Walls of Jericho. В смисъл, ти много го обобщи, ти го генерализира като генералната раз... Ти ми каза класическия рок, защото Iron Maiden не са класически рок, първото нещо. Веднага ще поправя. Iron Maiden са си British Heavy Metal. Не, класическия рок са неща като Beatles, Rolling Stones. Да, няма го прощаме това, но... Следващото събитие ще е. Струва си. Да, аз участвам. В смисъл, ти тук правиш препратка към някакви по-късни еволюции на рока. Ти ще отказа класическия рок, а затова се хванах. Защото класическия рок всъщност като мотиви е много сходен с мотивите на поп-фолк музиката, без ирония. Без никакъв базик. Ако четете текстовете за какво се пее в тях, мотивите са много, много сходни, просто от по-мъжка гледна точка. Мъжката музика. Окей, сега имаме следващ въпрос. Ще го задам към Жоро. И в някакъв смисъл той е критика към неговата позиция. В легендарната си песен Азис, почваме сега. Клипа прави... гледали сте го? Гледайте клипа, моля ви. Прави любов със свещеник. О, ти ще го разкажи. Не мисля, че може да се говори за какъвто идея консерватизъм.
Също смятате ли, че джалбата се изражда в един много по-скучен и еднотипен, тук има два много добри въпроса, еднотипен продукт, точно защото се намира оптимална форма на това, което се продава лесно. Тоест, дали джалбата се профанизира от това, че е популярна в някакъв смисъл и че нейният пазарен успех я прави по-тъпа. Тя е популярна от самото начало, така че не мога да говорим за това, че популярността я профанизира, защото тя още от 90-те си е масовата музика. Тя си е най-популярна и някакси не мога... Не, ако говорим, ако някой ще прави аргумента, че има някаква профанизация в поп-фолка, този аргумент трябва да мина по някаква друга линия, защото тя от самото начало си е най-популярната музика. По-скоро, ако има... По-скоро аз бих направил аргумента, че тя се профанизира, защото сега вече има повече конкуренция, отколкото има тогава. И адаптира някои такива, започва да адаптира някои елементи от западната музика и това я прави по-малко, може би, традиционно в някои аспекти. Но това е друга тема. Да, това е изключително скандален клип, конкретно клипа, нали, самата песен е, нали, просто песен за секс, за любов, нали, нормални неща. Секс, наркотици? Не, няма наркотици. Впрочем, в чалгата много... В чалгата никога не се пее. Е, ти сега ми припомни, в чалгата никога не се пее за наркотици. Дозата! Ма това е метафора, това е метафора за любов. Любовта като наркотик, то това се пее в тази песен. А за чертането, аз покрай вас. Чертането? Атака от публиката. Това са нови неща, след като Криско става много известен. Луцифер и Буда. Криско развали чалката, искам да ви кажа. Впрочем, но, Азис, ние вече споменахме за Азис всъщност и той има тая роля да е така провокативния... неговата провокативност е именно така сублимираща провокативност. Той един вид, той събира до голяма степен в своя имидж и в своите ексцесии в естетиката си цялата тази провокативност, която обикновеният човек не може да си позволи. И той на практика обикновеният човек, за да не издаде тази провокативност в обществото, която той желае, защото тя е деструктивна, той чрез Азис, чрез изкуството на Азис я сублимира. Или той може да живее чрез декаденса на Азис и по този начин, Азис има дълбоко консервативна роля, защото той предпазва обществото от деструктивните емоции на този декаденс, като ги събира в себе си и той ги изразява вместо целия народ. Искам да отговоря на това. Сега ще дам възможност. Тоест, само поправим, ако върша, когато Азис казва в своята книга, че е повръщал семе на течност, той предпазва... Да. А мъжа, който е... Азис умря за вашите грехове. Той предпазва мъжа на оградата на Честертън да не падне... Абсолютно. Да не падне назад, е така, нали? Азис е повръщал семена течност за вашите грехове. Така, искам да отговоря нещо... Искам специално това да бъде на запис. Същия аргумент за сублимирането може да се направи с порното, както спасява от изнасилване и всичко подобно ниско и долно човешко, и включително орките, които умират за... Порнографията има от хилядолетия. Орките, които революционизират и правят по-либерален Гондор. А иначе, да отговорим за този клип. Гледайте клипа на Азис, почваме. Гледайте го и си кажете, чалгата е ясна. Искам да видя как ще го кажете, като гледате клипа на Азис и свещеника. Инквизицията трябваше да бъде продължена. Тук искам, само искам да хвана този въпрос Не, си го си за преди това. Какво каза преди това за... Сублимацията е много лесен, това е жижешки трик. За порнографията, това е моята много любима тема. Защото наблюдавам Фейсбук и ми се струва, че има една нова форма на мастурбация, която е да пишем против порното и против... и против самозадоволяване. Значи... Левите го правят. Не са леви. Не, хора, които... ларпари основно да го правят, но... това е новото ми любимо нещо, защото искам да влезе такова. Говорихме, порното е в някакъв смисъл тангент на поп-фолка. Да. Ще ви кажа защо. Не защото вземам тази позиция от дебата, а защото всички сме чували, нали, Аркадий го каза 4-5 пъти от къде започнахме, този израз, всички гледаме порно, поп-фолк с изключен звук.
Да. Нали, и аз имах, нали, такъв тинейдж кръш към Гергана, но... въпросът е следния. Нали, ако влезем в този въпрос, на теб ли се струва странно, ако човек, нали, наистина е се отказал от порнографията, казал е, добре, аз ще запазя тази енергия за моята жена, за някакви по-конструктивни цели. Изкуство, фитнес, по... Каквото идея, каквото идея. Може би не е нужно да поства по 7-8 пъти във Фейсбук на ден, да. Че го прави това нещо. Съмнително е. Това не е ли форма на мастурбация? По принцип самия Фейсбук доста се профанизира заради алгоритма на Чичко Цуки, който е алгоритмичен аутист, не разбира вероятности. Там общо взето се профанизира всичко, защото това, което се харесва, се промотира повече, положителна обратна връзка се получава. И Фейсбук доста се профанизира и доста се прилича и на Чалга и той. Това непрекъснато после не срещу порнографията е също доста съмнително. В този смисъл, а срещу Чалгата? Ами... Не е ли това някакво форма? Да, аз например не говоря непрекъснато колко е лоша, нали, както виждате. В моята страна може да привлече другия пол или същия пол. Моя скромен опит с другия пол не го привлича твоите навици за мастурбация, в никакъв случай. Да, със сигурност не се интересува. Зависи само за ти помогнали гаджета, да. Нито една от двете посоки. Но въпросът ми е, нали, не е ли отношението, тук така правим супер плавен и такъв уникален преход към темата с чала културата. Не е ли нашето отношение, ако щеш, нали, той е модерно в момента от 6 месеца, отношение към порното, отношение към чалгата, което е много по-старо, нали, Аркадий е много такъв добър пример. Нали, той ме спрашва, чалгата! Идва в офиса и бъде... 6-10! Това е като... Няма да го назва, защото човека е печава, но... Говори също ама за порното. Нали, тук не е ли един проблем? Аз го извеждам, тръгвам от порното, минавам през чалгата, защото е по-широк казус. Много повече хора върчо сигналът през чалгата. Казва, чалгата е само за селяци и така нататък. Не е ли това някаква форма на умиращо в момента, защото все пак отворихме и темата за хипстерията. Не е ли това една умираща форма на върчо сигнали, която обаче може да се изроди в това, което Жоро прави. Да кажеш, добре, ама аз слушам чалгата иронично или не. Как ще коментирате тая динамика, която тук ще описах? Малко така, не много ясно, но все пак. Ами, хората се опитват да се поставят в правилната класа, това е малко класово мислене, класово съзнание. Така. Иска да дискриминират спрямо чалгата, защото тя пък не дискриминира нищо, много инклюзивна. Да кажат, аз не съм от тях, како синке, аз слушам само Бах Мендел, само Gospel Blues, знам всичко наизус от White Willie Johnson и така нататък. Обаче не го правят позитивни проблеми, като правиш негативни. Аз също съм доста... Не харесвам много чалгата, както сте разбрали, но няма да видите на Фейсбук, но просто говоря също не. Аз слагам музика, аз говоря за хубавите неща. Върчо сигналник обикновено наистина е негативен. Това е лошо, това е лошо. А къде е доброто? Какво е това алтернатива? Как ще наподобиш ти нещата на място на тия хора? Кое е доброто? Тоест, върчо сигналник обикновено е негативен и наистина многото наблягане на това как нещо е лошо, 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 негативно се прави. Защо? Защото негативните емоции са 3 пъти по-силни от позитивните за привличане на обратна връзка. Като пишете негативни коментари, много по-лесно ще излезете напред. Хората, които имат много последователи, така наречените инфлуенсъри, които заразяват с вируси, имат много последователи, защото говорят негативно. Негативното говорене, тъмната страна на силата, е това, което ви печели последователи във Фейсбук. Ако веднъж като имате над критичен брой последователи, оттам идват още последователи, само поради това, че сте първи, а не заради вас, и изведнъж се отваря така ножицата и ти, които говорят положително, са скрити, ти, които говорят негативно, това не е просто върчо сигнали, това е пазарен. Стохастичен механизъм, който трупа много, много печалба. Да говориш негативно и да се отдалечиш от нещо, което искаш да покажеш колко си по-високо от него. Ами чалгата е първо в алгоритъма на Цуки и второ да се говори срещу чалгата е добър механизъм ти да спечелиш влияние, поддръжници и пари. А да се говори за хубавата музика и да по друг начин да възпитаваш положителен, не е печелив шува фейзо. Чоро, ти ще гледаш? Снявам какво, в смисъл по коя линия? Това за порнографията ли? Аз мога да потвърдя от тук и да кажа, че... Много неща покрихте. Покрихме много неща, каквото ти се хваща на тея. Защото за мен тук излиза един друг въпрос. Нали? Лучо представя една много широко известна позиция. Добрите новини, не го казвам в смисъл на новини, добрите неща не са популярни. Популярни са, когато псуваш нещо. Съответно, нали, ние трябва да говорим повече добри неща.
Тук аз обаче, независимо на каква е позицията по въпроса, мога да кажа обаче, нали, има един такъв механизъм обществен, който ти показва, че който трябва да ни научи, и това някакво, колкото аз разбирам християнството, е, че ти трябва да демонстрираш, нали, добрия живот. Нали, демонстрирането на спасението според Библията не е както да го дефинираш. Нали, ако е по Библията, ако е по нещо друго, нали, спасението не се вижда от това, което пишеш във Фейсбук, а от това как живееш. Да. Нали, ако влезем в калвинизма, нали, може да кажем, че независимо какво направиш, ти така нещо си спасен или не. Но така или иначе, нали, имаме една огромно усилие от нашето поколение, особено да се опитаме да демонстрираме нещо. Дали ще е в една или в друга посока. Това демонстриране как се връзва с чапата? Аз бих искал да започна. Точно, да, това е много сложен въпрос. Но това, което говорише за негативните срещу позитивните емоции, бих искал тук да почна с една препратка. На гарата в Своге имаше един легендарен надпис. Някаква стена там, някаква сграда на гарата в Своге, не спомня къде точно. Който гласеше: нашата омраза е по-силна от вашата любов. И това е наистина напълно вярно. В смисъл за хората, нали, това не е нещо, някакъв алгоритъм на Фейсбук. Те просто така са го направили, защото са разбрали, че това е най... наистина, омразата принципно се продава повече. И това е, нали, някаква... до голяма степен, нали, някаква човешка трагедия. Нали, по християнството ние сме паднали сме от рая, нали, ние сме фундаментално грешници, нормално е, нали, негативните емоции винаги ни привличат повече, нали, борбата се изява в това, ние да се опитваме точно това, което Стоян каза, да акцентираме повече върху позитивните и градивните неща, защото, нали, той е много лесно си деструктивен, въпреки че аз бих искал да кажа, че има нещо позитивно в тази критика. Нали, аз мисля, че най-лошото нещо, което може да се случи на един човек в живота му, е примерно да се събуди един ден и да каже: аз не мога да се оплача от нищо. В момента, в който човек се събуди един ден и си каже: аз не мога да се оплача от нищо, той трябва да се самоубие. Защото живота му е свършил, той достигна някакъв край, той няма за какво повече да се бори. Ако ти нямаш нещо, от което да се оплакваш, нали, и по този начин всъщност, нали, отрицателните емоции, нали, могат да станат градивни. Нали, ако е просто оплакване, нали, не е окей. Okay. Но ако оплакването води към, нали, конкретни действия, подобриш живота си, това е нещо хубаво. Но ти, за да имаш позитивни действия, за да подобриш живота си, винаги почва с оплакване. Затова мисля, че затова е по-фундаменталната емоция. Първо нещо не ти харесва, след това искаш да го промениш. Така че, нали, аз нямам толкова негативен поглед върху тези неща. Само да вметна, че в Китай никой не може да се оплаче. Именно това, да, те за това не са толкова креативни. Именно, защото ти като забраниш хората да се оплакват, ти им убиваш креативността. Ти им казваш, ти ако не можеш да си критик, ти не можеш и да си създател. Да, на словото, да. Но ти ако не можеш да критикуваш, не можеш и да създаваш. Аз имах друго предвид, че самия алгоритъм е направен така, че да усилва именно негативните неща. Това е положително, обратна връзка се получава. И точно това се използва при virtual signaling. Много голяма печалба имаш. Огромна, непропорционално на емоцията голяма печалба. Тоест, малка разлика в негативните постове прави огромна случайна, тоест голям късмет има това нещо. Да. Това има предвид за проблема, не за... Съгласен съм с това. Без критика, без самокритика, без негативно, което те захрани, да се трансформираш, не можеш да си безумиш. Това да си интроспективен, да рефлектираш над своите проблеми, именно някаква самокритика, и то е много разум, важно. Да може да рефлектираш точно по време на разумност. Да, което е, нали, да фундаментално негативна емоция, но може да е, да е градивна. Да, да може поне да спогледнеш в огледалото и да кажеш: това просто не може да е вярно, аз не мога да съм толкова красив и умен. Трябва да се съмнявам в себе си. Добре, харесва ми къде се развиват нещата. Чакай да се така. Така, имам един въпрос, така по... дори не знам къде стига, така че ще го прочита просто. Азис е по-голям инфлуенсър от Ердоган. Неотдавна турски граждани протестираха срещу Ердоган и изпратените му идеи и свъртените му идеи да възстанови Османската империя. В същото време рядко ще срещнеш човек, който да изпитва някаква... такава жлъч към Азис. Обаче същите тези ретневени граждани на въпроса дали биха избрали човек от музикалния бранш за президент, са твърдо не. Този въпрос почва да ми харесва. На какво се дължи този когнитивен дисонанс? Ту да осъзнаваш, че нещо е отрова, ту да продължаваш да си го поръчваш.
Това е very good question. Дали, да започвам тук, аз го вързвам с Слави това нещо. И ще кажа, дали и с Тръмп, ако искате, тъй като нещата тръгват в много интересна посока. Имаме реалити поп звезди, които носят някакви послания. За мен, ако правете ме, ако не е така, Слави е нашата най-голяма поп звезда след Лили Иванова, която просто Певски също е много добра поп звезда. Аз съм най-спъкналата личност. Аз и си е по-кава. Да, малко Слави. Да, но така не е, че Слави е в топ 3. Да, там е, някакъв класация. Каква е връзката между този тип популярност и продуцентските позиции и в някакъв смисъл това, което възприема и публиката и господавателя? Нали? Тук може да навършим много неща на демокрация, може да навършим фейк нюс и медии, може да навършим ентертеймент индустрия и така. Аз бих искал да почна там, че и Слави Трифонов и Тръмп са изключения. Защото да, те са медийни и така, Тръмп е реалити TV звезда. Слави Трифонов е музикална звезда и пак така TV звезда. Но те са изключения в този смисъл, че те си постилат тази политическа кариера, откакто са започнали да се занимават с това на практика. Тръмп всъщност започва да си постила политическата кариера напълно експлицитно. И Тръмп, и Слави Трифонов си постилат някаква кариера в политиката, откакто са започнали да се занимават с... Даже Тръмп си е постила още от 80-те, когато участва просто в телевизионни предавания, при Опра и така нататък. Но това е друга тема. Тръмп винаги е бил експлицитно политически настроен и винаги е бил ангажиран в американската политика много експлицитно. Винаги го е демонстрирал това. При Слави Трифонов е същото. Това е човек, той лучше го споменаваше, когато е критикува Иван Костов си. То всъщност нещата, с които помним Слави Трифонов, нещата, с които народа най-ярко помни Слави Трифонов като телевизионен водещ, са някакви критики към определени управници. Вече музиката му е в страни от това, като музиката също, както отбелязахме, има много сериозен политически привкус. Своите националистически мотиви, няма такава държава и така нататък. Така че те от самото начало го правят това. Затова, ако някой пита дали бихте искали Азис да ви е премиер, никой няма да каже да, защото Азис той никога... доскоро, сега вече покрива някои социални елементи, така ги почва да върви по-експлицитно в тази насока, но през 90% от своята кариера той на практика никога не се опитва да се афишира като потенциална политическа фигура. Но другите двама са сигурност от самото начало. И в шоу-бизнеса всъщност има най-голям потенциал наистина в наши дни за това да си изградиш политическа кариера. Ако обаче го зададеш от самото начало, защото той е малко като, той е като разклонение и ти ако не започнеш да го градиш, това е някакъв дългосрочен проект, ако не го започнеш да го градиш отрано, публиката започва да те възприема по един начин и ако тебе те възприемат от самото начало като политически критик, много лесно направят и връзката с политик. Ако почнете възприемат като просто някаква музикална поп-икона, айде почваме сега и така нататък, по-трудно е. Да, първо да коментирам за Тръмп и за Слави Трифонов. Ако някой следил кариерата на Тръмп, какъв бизнес работи, колко пъти е фалирал, как се е вдигал, този човек е изключително методичен, последователен, много по-интелигентен, отколкото се струва на хората, като го слушат. Той никога не е бил подчинен на никого. Тоест, той наистина има дългосрочни планове и всички шоу-части, които прави, той добавя към неговия блясък. При него блясък е много голям процент. И съвременните политици в голяма степен включват повече блясък и шоу-бизнес, за да могат да бъдат избрани. Заради влиянието на социалните мрежи, заради влиянието на медиите, заради тия получителни обратни връзки, тия алгоритми, пиара става голям процент от управлението. Това всъщност доста време. Да убеждаваш на Скот Дилбърт. Не, никога не е било толкова важно, колкото сега. Изкуството да убеждаваш на Скот Дилбърт. Скот Адамс, т.е. автор на Дилбърт комикса, много добре обяснява феномена Тръмп и неговата роля на човек, който мотивира и обяснява. Много голяма част от управлението вече е мотивиране. Иначе за чалгата, за случая с Слави Трифонов и с Азис, Азис има потенциала да бъде президент на Европейска съюз и да реши конфликта в Сирия. Но не го виждаме тук като президент или премиер. Хората го... няма хора, които не са да го мрази. Аз ще гласувам за Азис. Може да се отвръщават от него, но няма някой, който не са да го мрази България, което между другото е добър признак. И има хора, които го харесват, които пак не биха гласували за нещо друго, но да замести Доналд Тъск няма проблем.
той ще е символ на интеграцията, така че има и положителна роля за Исус. Аз пивам изобщо не харесвам Чайбаро, нямам никакви още чувства към човека, даже ми хареса някой невистък. Искал да завърши един много лек коментар, че това, което казал, че също е много, много вярно, че ролята така, на медийната персона е много важна и това се речи също си в България. Бойко Борисов, една от причините да е толкова успешен политик, е, че той преди да влезе така сериозно в политиката, той си изгради една особена така персона. Той стана поп-културно меме. Бойко Борисов, още по времето на Симеон Сакскобургготски, не, това беше абсолютен факт. И по този начин, чрез комбинацията от имидж както на сериозен политик, така и на малко така народняшки... На кръстника. Да. На Чак Норис. На народняшки такъв образ на така поп-културен феномен. Именно тази комбинация е ядрото на неговия успех. Преди да вървим вече към завършване, знам, че сте изморени, искам да пиете. Имаме още чалга въпрос, който ще, така, ще преборим сега. След това ще дам възможност на двамата да завършат. И Аркадий Шарков накрая ще изпее една песен. Която това не е сега нещо такова, друго е. О, тингре, тингре. Но при това, Никола ми прати нещо много интересно. Това са данни, това е статистика. Това е НС и информация, която искам да обсъдим. Най-гледаните песни от Planet ли е това? От Planet в Facebook, а не в YouTube, са все песни, които имат по-скоро положително и не вулгарно послание. Сега аз не ги знам всичките, но Фики, Преслава, горе-долу, не знам тук това. Посланието е... Че мога се готви консерватизъм. Може да се готви. Жена ти трябва да направи сандвичи в кухнята. Мога си бемена, това е добре. Да, това е супер. А след това, пей сърце, което също ми звучи много положително. Сърцето трябва да бъде над някакви такива... Възхваляване на волния живот. Да, и както много добре знаем, гетата са създадени от тоталитаризма, тук тотално се отхвърля това разделение. Да. Отхвърляме разделението. Клипа именно в Сирско гето. Прогресивни, след това Галена и тези слава в твоите очи, любовна песен очевидно. Фики Азис блокирам, който може да блокирам във Фейсбук. Това е такава драматична... Да, това е ляво. Това е драматична такава любовна песен. И Галена и Фики в Кой, където те се гледат супер любовно. А Кой? Ама се говори за Бог. Боже, прости. Добре, може да коментирам... Пощава Лески, не. Не ли кратък коментар на тази? Аз, за съжаление, вече съм бумър и не мога да коментирам тези песни, но вие ги коментирате по някакъв начин в контекста на вашата позиция за поп-фолка. Поп-фолка, както казах, върви в положителна посока, еволюционният натиск го издига по-нагоре с по-положителни послания, все по-малко прилича на това, което е започнало, което отново ни връща на идеята, че генезис е моляв, но в настоящето не е толкова ляво, колкото би ми си искал да дискутирам. Търся съм честен, за да лъжа. Но не мисля, че всички тези послания са толкова положителни. Горе-долу ми звучи по-скоро като... Има 4 степени на секс, както знаете, най-долната степен на секс в същата. Еба на чука на секс любов. Моля те го разясни го това. Еба на чука на секс любов. Еба на ниво чисто инстинкт. Чукане е вече някакъв бунт анархистичен града. Секс е вече страст, но без чувства, а вече любов на най-висша степен. Затова по-скоро ми е послание типа Тимусън. Тимус на музика. Тимус на железа. Малкият мозък, тия неща. Това е като Милтън Фридман за харчането на пълзи. Аз съм да, впечатлен съм от това раздание. Това трябва да си го запиш. Има и бета. Мандръсане. Трябва да ходиш по-често на село да видиш какво става дума. Това е шуменската пета вече. Това е врачанската всъщност. Мандръсане. Това е свързано с дървета и с по-груби ситуации, в които хората се насиняват от хората. Скартегно са Вимозапада предимно. И шумене. Да, шумен там са гомни потомци на Павел Левите с здрави хора. Тобухин. Тобухин. Жоро, адресирай въпрос с... Не, аз нямам много какво да добавя, затова то на практика са красноречиви на и тези послания, особено на песни като Пей сърце. Тоест любовта е ключова. Сериозно, не само любовта, но и така един вид... Не е празнуването на живота,
Да. Което е позитивно послание на фундаментално ниво. Тоест, това е новия химн на City Clinic, кардиологична болница. Пей сърце, донес аритмия. Ах, точно това предвид, но да, добре. Пей аритмия. Живот без аритмия, да. Нека минем към заключителите. Не, няма такава възможност. Мисля, че е време, тъй като... Така, вече минаха 2-3 часа. Да преминем към заключителните слова. Кой от вас започне? Имаме ли... Ето първо колегата. Добре, първо колегата. Жоро, ти започваш със своите заключителни слова. Ами... Аз мисля, че се получи много така приятен разговор, много задълбочен всъщност и същевременно забавен. Мисля, че анализирахме поп-фолк музиката във всичките и философски аспекти. Включително с конкретни препратки. Искам да заключа с това, че нали, ако се върнем към тезата лява или дясна, нали, мисля, че основната разделителна линия, която се появи между мен и Лъчо, е, че той смята, че да, в съвремието тя започна да еволюира в малко по-десен смисъл. И по-ценностно да се поизбелва, икономически вече да. Позити Костов е избелил. А в ранните години... Просто искам да кажа, че расизма тук не се приема. Да, в абстрактен смисъл на аспекта от всички учения, които е бил. А в ранните години е била по-лява, да. Но аз бих казал, че дори в ранните години това е музиката на символ... Тя се превръща в някакъв символ на зараждащия се капитализъм в България, както в чисто практическо отношение, като първата нали, така музикална индустрия, нали, всъщност нали, големите музикални къщи, които ги знаем сега, те също се зараждат точно по времето на Виденовата криза. Нали, или непосредствено преди Костов, или нали, първите записи, които Пайнер почва да прави, са всъщност там 97-98, тогава почва да продуцира сериозно. Така че нали, те именно чалгата до голяма степен, нали, особено в съвременния си вид, както еволюира, както се запазва през годините и намира своя генезис именно в този период, в който не се осъществява, както ти казваш, същинския преход към пазарен капитализъм и в този е нали, категорично дясна и може да се има за смисъл и в послания, и в начина по който еволюира като символ именно на капитализма в България. Благодаря, да, доколкото има капитализъм в България. А иначе искам да благодаря на колегата, много високо ниво показа господин Вълджев. Хареса ми дебата, хареса ми публиката. Не ми хареса колата, да ми почиска муиски. Да уточня за чалгата. Генезис на чалгата е преди това, което казва господин Вълджев. Генезис на чалгата започва от парите на мутрите, от парите на БСП и от една непазарна, високо рискова атмосфера, свързана с югоембарго. Югоембаргото има голяма роля, това забравя да спомена в това нещо. Та наистина генезис започва от ляво. На ценностно ниво, също по начина, по който започва, тя е, между другото, лази се от добрите символи на чалгата, но все пак то от левите и прогресивните, най-инклюзивно недискриминиращи образи. Най-либерал, по-либерал от него Гифер Шпостат не може да бъде. Така че лази се, може да е положителен пример за много хора, но все пак е пример за ляво, не за дясно. Може да има нещо положително без за дясно, не задължително. В общия случай не тясно по-добре. Ценностно ниво чалгата за мен принадлежи към либералния спектър, а на ниво економика започнала от ляво, и то комунистическо ляво, и благодарение на по-големи процеси от нея, еволюционни, чисто освен чисто реформационни, тя минава в един по-такъв хубав спектър, и като задържание се подобрява постепенно, и като виждане цяло от пазара се подобрява. Но поне горе-долу бих казал, бих претеглил 2/3 по-скоро лява за мен. Благодаря, Лучо. Сега, ще дам възможност на Аркадий да каже няколко думи, след това ще завърша нашето събитие днес. Аркадий, забравяй и спей своя хит. Здравейте, всички приятели. Така, докато говоря, казвам се Аркадий Шарков, заместник-председател съм на Българско либертарианско общество. Част от организацията на това днешно събитие е благодарение на мен и на всички, естествено, от ГОЛО. Но е много важен този дебат, че се получи нещо повече от дебат, който просто смятахме, че би бил една добра, готина тема за обсъждане. Получи се нещо много повече. Получи се една амалгама от философия, социология, политология. Така един дълбок анализ, емпиричен и неемпиричен. Едно музикално течение, което винаги е нужно. Особено за музикално течение, което касае цели периоди от българската история.
Но извън това давам така малко храна за размисъл, понеже заговори за бате Бойко, за това, че бате Бейко и така нататък. А вчера или не, он наложи, играхме на едни такива ролеви игри, паралелно с това... Мяу, да. Паралелно с това вървеше каризма, когато като бяхме тинейджери, наричахме клизма от телевизор, от компютър на телевизора. Сега нека да припомня, 2003 година, в така клипа «Ще избягам ли от теб» на каризма, бате Бойко се появява, когато е главен секретар реално на, на МВР, се появява в клипа. Той клип, в смисъл за тези, които са по-млади, не знаят, ще избягам ли от теб, касае домашното насилие, мъже, които насилват жени в дома и така нататък. И общо взето антидомашно насилие тази песен. Бият ги, да. И бате Бойко се появява там като един усмихнат чичо с една лампа отстрани. Нищо не прави, не бие лошите, но се появява с усмивка, което може би е намигване към домашните насилници. Но така да кажем, да. Абсолютно. Връщайки се малко по-назад към това, защото така зачекнахме темата за рока. Между другото, това е тема, която трябва да бъде в следващ дебат. Смятам, че и там има да се обсъди дали е ляв или десен. Ще напомня една така песен на Цепелин, която се казва Whole Lot of Love. Така, където говорим сега вече за много по-сериозни неща, нали? I'm gonna give you every inch of my love. Ще ти дам всеки инч от своята любов. Сега, ако любовта си измерва в инчове, предполагаме, че нали, когато мъж го пее, касае различна част от неговото тяло. Или baby, let me be, baby, let me be your back door man. Остави да бъда човека на задната ти врата. Предполагам, че няма да влиза през да прави някакви... Ето за това говоря. Някакви, как се казва, това са... Това е хиби, това не е рок. Рок, класически. Това е LSD-тата и с това нов компютър. Но да. Цепи на коне е рок, няма рок. Така, това беше Food for Thought. Благодаря съответно ли за това, че възприемате така всеки инч от този Food for Thought. Надявам се да ви било интересно и съответно следващото събитие наистина ще има и това мисля, че мога да прерасне в нещо много по... Велико и от страна на Жори, от страна на Лъч имаше прекрасна подготовка, имаше такива къмбеци, които не са такива, нали, такова, връщане и такива къмбеци, не с COM, с към, като идва. Така, стояне, всеки с проблемите си. Но имаше такива реплики, дуплики и такива, да, че бе нужно, че не бе нужно реално да има намеса от страна на публиката и намеса от страна на Стоян по отношение на това да се появи по-голяма разпра между тях двамата. Съществуваше по естествен ред. Така да кажа, спонтанен ред. По-либертариански. Така че благодарим на всички. Сега връщам микрофона. В това време, докато говоря, трябваше да се случва нещо, но то не се случва, което много ме дразни. Но както и да е, честит рожден ден на Стоян, понеже това е много важно нещо, което трябва да кажем в момента. Живим паче. Така, в момента, докато върви това, бла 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 бла, предавам микрофона, оттам нататък се махам. Виждам, че организацията е отново не на ниво, втората ми се забави. Айде! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Махни си телефона! Happy birthday, dear friend! Happy birthday to you! Congratulations! Вече съм бумър официално. Уникална торта, много ви благодаря. 21? На жената? На 21. Това е Велина на торта. Това е не, това е. Чай, ме пише нещо. Какво пише тук? Носи ли ябълка? Да, това знам. Нещо едно служба пише. А чура да Supreme Leader, следваме волята на Overminder. Благодаря. Трогнахте ме нещо. Пробвахме наистина уникална тортичка, няма изобщо да я ям. Вече е готова. Сега, основната заслуга не е моя. Ако не сте се изморили, едни аплодисменти за двамата участници. Наистина... Лъчо и Жора днес надминаха и моите очаквания. Благодаря ви, че дойдохте. Благодаря ви, че бяхте една истинска котия на хипстерска публика. И очевидно ще продължим с...